Слава Тебе, Господи, слава Тебе, алилуя, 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 слава Тебе, Господи, благодарим и Ти, ще имаме тая възможност да се събираме в Твоето име, Господи Исусе Христе, да се поучаваме, да се насърчаваме и да принасяме нашите молитви, благодарения, прошения. Молиме Те, Господи, бъди милостив към нас. Молиме Те, Господи, смили си за нас и помилвай ни и благослови ни. Господи, ние се събираме заради нуждите на Твоите чада, на Твоите очици, на Твоите агънца, Господи, и затова Те молиме да прегледаш всеки един от нас и онзи, който е нареден, да бъде утешен, онзи, който е болен, Ти да го изцериш, защото си универсален лекар. Ние Те молиме, Господи, и за нашите поплът роднини и близки. Не допускай Сатана като вълк граблив да ги грабне и да ги отнесе в света и да погуби душите им. Ние Те молиме, Господи, действай върху ума им, върху съзнанието им, върху душите им. Говори им, Господи, и в сън, чрез обстоятелствата, но привличай ги към себе си и прибавяй ги към тия, които се спасяват. Господи, ако има между нас човек, чието име не е записано в книгата на живота, молиме Те, подари му спасително покаяние и запиши името му в книгата на вечния живот. Слава да бъде името Ти. Молиме Те за Твоята благодат, защото без нея нищо не можем да сторим. Ние Те молиме, Господи, да изливаш благодата Си върху нас за хваление, за молитва, за говорене, за слушане, за свидетелства. Господи, дай сили на Твоя народ да не се притеснява и срамува и страхува да свидетелства за това, което Ти си направил в нашия живот. Господи, помилвай ни, сине Давидов, смили се за нас, смили се за домовете ни, смили се за родовете ни, смили се за народа ни. Господи, помилвай Твоя народ, слава да бъде името Ти. Моля Те, благослови подобни събрания днес, където ще се призвава Твоето име и в утрешния ден, тук на това място и на всяко място, където ще се чете вечното Божие Слово и ще се принасят молитви в името на живия Бог. Изливай Духа Си върху народа Си, както си ли обещал, че в последно време ще изливаш Духа Си на всяка твар. Помилвай ни, благослови ни, ръководи ни, Господи, изобличавай ни, поправи ни, насърчавай ни, царявай ни, но да бъдем близко до Тебе. Слава Тебе, благодарим и Ти, поклон на името Ти, Свято Тройце. Един Бог в три лица, слава да бъде на името Ти. Амин. Кажете песен. По-силно. 179. Стани, о душо моя, и викни към Господа. Тебе сам Исус зове, Той не ще и отрече. И викни към Господа, Тебе сам Исус зове, Той не ще и отрече. Приближаваш при царя, искай най-добри неща, той готов е да даде царски Божи дарове.
Приближаваш при царя, искай най-добри неща. Ние искаме древни работи, дали в работата да може да се устроиме, комшията да не ни тормози и други такива. Искайте най-добрите неща от царя. Представете си, че Исус идва тук и казва: искай от мене едно нещо, което ще ти дам. Еми да не ме дразни комшинката. И това ще му кажа Исус. Абе, искай най-доброто. Най-доброто искай. А следващата, 180, я дали я знаем, тя е много. Господи, да не вървиш без да ме благословиш. Ти ми си привежище помощ, няма друга де. Брат Христо, ти малко казва, че тук не е правилно, обаче аз не го мисля така. Най-болезненият час, мен забрава, ще приспиш. Примерно, мен ме боли нещо и не мога да заспа. И като се помоля и Господ ме приспи и аз си спа. Не мислете, че непременно трябва този час е смъртта. Не има нужда да бъде смъртта. Ами добре, айде, върши Бог чудеса, брат Христо иска така. Ти дам някои песни, които не ги знаем, ако не са лоши. А не са лоши. Ама и тази е хубава. Стани. Чудеса и сега, и сега. О, е пак същия, както е бил преди, вчера, днес, всякога, той остава същия, ние вярваме това, върши Бог чудеса. Много хора питат мен, всякъде в света, защо не става чудеса, както някога? Но вярвай днес на тази земя, Бог върши чудеса. Защо Бог е същия, както някога? Върши Бог чудеса и сега. Както е бил преди, вчера, днес, всякога, той остава същия, ние вярваме в това, върши Бог чудеса. Трябва своите нужди да кажеш на Христа, той иска в тебе вяра, да има всякога. И той ще ти помогне, ще те освободи. От днес не се съмнявай, а в него вярвай ти. Върши Бог чудеса и сега, и сега. Той е пас същия, както не бил преди, вчера,
Дайте друга песен. 5-4-6. Аллилуйя, мы Твой спаси. Аллилуйя.
ti mrviš pred men. Aleluja, všičko ti mi dávaš, dávam na srdce, to si na te. Vynak ti v srdce, to mi doj, aleluja, šte zloží krv na Hristova. Через Ісуса, той водител мене всякога. Винаги серце думи, твоя алелуя ще звучи. Крата Христова ме оми, алелуя ме те спаси. Моя на тих мани, алілуя, пей серце душа, алілуя, ночі в очі вея, духа свята Господа Христа. Винайди в серце тобі, той алілуя, ще звучи. Пет, пет, седам. През една. Изцеление в Исусовите рани. Драгоценни. А да видим сега, дали я знае.
se dragoceni za tebe ja, čuj moja ta molitva, va v tozi se čas, za tebe s radost strada. Това е припев. Любов плени ме ти, сърцето ми покорно, за тебе не стопти. Видите колко опеки. Да страдам, любов плени ме ти, сърцето ми покорно, за тебе не ступти. Прости ръка сложи ме на канара сега, нозете укрепи ми да бъда твой слуга. О, спасе, драгоцени, за теб костея, душата ми те търси, да слуша твоя глас. Прости ръка, сложи ме на канара сега, нозете укрепи ми, да бъда твой слуга. За тебе с радост рада, сърцето ми покорно, за тебе не ступти. Прости ръка сложия на канара сега, нозете укрепи ми да бъда твой слуга. О, спасе, драгоцени, за теб копнея, приятел мене, в радост скърбен час. Ти чуваш моите вопли и даваш ми покой. За себе си не водиш, даряваш мирът свой. Сърцето ми покорно, за тебе не ступти. Прости ръка сложи ме на канара сега, нозете укрепи ми да бъда твой слуга. Нищо, че не всички я пееме, но хората ни слушат и имат си песнарки, така ще ги научат тия. Обаждат се, нали, и казват, пейте по-ясно, за да може да се научим и ние да пееме. Тия, които не могат да. Моля? 514. 514. Далечко. Светин Серафим Саровски е така споделял. Кой? Свети Серафим Саровски, нали? Да. Поздравявам се с Христос Воскресе всеки ден. А, всеки ден. Христос Воскресе. Радост моя. Живей, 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 живей,
пак се явих. Живе, живе, със слава окръжен, ще роди на живот блажен. Исусовото тяло, поиска Йосифа, и го погреба смело, в гроб наблизо там. Чути ден настана и камъкът пътна, Христос от гроба възкръсна. Живе, живе, смъртта той победи, живе, живе, Господ пак се яви, живе, живе, за слава окръжен, ще води на живот блажен. Такава потребила, Мария се живи, и ангел там видяла, казали дете ви, на всички разкажете, най-радостната вест, от гроба той възкръсна днес. Живе, живе, смъртта той победи, живе, живе, Господ пак се яви, живе, живе, за слава окръжен, ще води на живот блажен. Мария изумена, прекрасни гроб стои, но ея пак блажена, Господ и се яви. Така да останаме с тая песен. Възкресение е чак през май месец, но ние ще си я пееме винаги, когато пожелаете. И така стигнахме до 13-та глава на Откровението на свети Йоанна. След това застанах на морския пясък и видях да излиза от морето звяр със 7 глави и 10 рога. На роговете му имаше 10 корони, а на главите му богохулни имена. Звярът, който видях, приличаше на леопард, нозете му бях като на мечка, устата му като уста на лъв, и даде му змеят силата си и престола си и голяма власт. И видях, че една от главите му, като да бе смъртно ранена, но тая му смъртна рана заздравя. Тогава се почуди цялата земя и тръгна по тир звяра и се поклониха на змея, който бе дал власт на звяра. Поклониха се и на звяра, казвайки кой прилича на този звяр и кой може да воюва с него. Нему се дадоха уста, които говореха големи думи и богохулства. Даде му се и власт да воюва 42 месеца. Тогава отвори уста за хула против Бога, за да похули името му, жилището му и ония, които живеят на небето. И даде му се да воюва против светиите и да ги победи. Даде му се власт на всяко коляно, език и народ. И му се поклониха всички жители земни, чието имена не са записани в книгата на живота, при Агнеца, за клан от създание мира. Който има ухо, нека чуе. Който откарва в плен, сам в плен ще... Сам ще отиде в плен. Който с меч убие, той трябва с меч да бъде убит. Тук е търпението и вярата на светиите. И видях друг звяр да излиза от земята. Той имаше два рога, като на агне, и говореше като змей. И с всичката власт на първия звяр той действаше пред него и караше цялата земя и жителите да се поклонят на първия звяр, чиято смъртна рана бе заздравяла.
И върше големи ризби, да дори и огън сваляше от небето на земята пред човеците и ластеше жителите земни с личбите, що му бяха дадени да върши пред звяра, като думаше на жителите земни да направят един образ на звяра, който има рана от меч и остана жив. И даде му се да вложи дух в зверовия образ, да зверовия образ дори да проговори в и подейство тъй, че да бъдат убити ония, които не биха се поклонили на зверовия образ. И тъй ще направи, щото на всички, малки и големи, богати и сиромаси, свободни и роби, да се даде белег на дясната им ръка и на челата им. Та никой да не може нито да купува, нито да продава, освен оня, който има тоя белег, или името на звяра, или числото на името му. Тук е мъдростта, който има ум, нека пресметне числото на звяра, понеже е число на човек и числото му е 666. Амин! Така, може да се. Върху тая, 13 глава, от Откровението са писани много книги, дебели томове, но ние ще ги упростяваме нещата, не да ги усложняваме. В миналите глави узнахме, че червения змей, това е самия Сатана. Самия Сатана. А той ще има двама верни помощници и това единия ще бъде личността Антихрист, а духа на Антихриста действа още от самото раждане на Господ Исус Христос. И още един помощник, който ще бъде лъже пророка. Духа на лъже пророка действа и днес. Това са трите звяра и някои тълкуват, че числото 660 има много тълкувание, което ни едно не е верно сигурно. Нали, особено се увличат братята адвентисти, там пишат цели томове върху това, което пишат едно нещо, ба после излече. Не е така, па мине време, па излече, че и това не е така. И затова не се увличате в такива тълкования. Че червения змей е Съветския съюз, че червения змей е Хитлер, че червения змей е Рим, че червения змей са тия, какви беха там. Арабите, че Китай, че не знам що си, Мао Цзедун и Мао Цзедун си отиде и така нататък. Червения звяр ще се явите първа. Той ще обедини и ще бъде такъв, какъвто тук го описва. Сега червения звяр, не змей, а звяр, и малкият звяр, който излиза от земята с двата рога, това са двамата слуги, служители на Сатана, чрез които той действа в този свят. Мнозина считат, че лъже пророка, това са всички лъже пророци от създание мира до днес, които проповядват лъжливи учения и лъжливи идеологии. И ние знаем, че такива идеологии има и сме, аз съм свидетел как се възхваляваше, нали, фашистската идеология на времето, колко е добра, каква дисциплина има, какъв ред има, пропадна. След това дойде комунистическата идеология. Маркс, Енгелс, Ленин, Сталин, братство, равенство, свобода, същата измама. И народите, айде, това е духа на лъже пророка, който подготвя въцаряването на Антихриста. Сега има други теории. Сега, нали, всичко ще бъде добре, ако се обединим в 10 такива царства. Нали, има планове за Северна Америка. Едно царство, Южна Америка. Второ царство, Съединени Европейски щати, Европейски съюз. Трето, Китай четвърто, Япония пето, шесто и така нататък да станат 10 царства, за да се възцари личността Антихрист. Доколко това ще стане, зависи от населението на земята. Зависи от самите нас, дали ще допуснем, но
Искам това да знаете, че Сатана наистина има тая власт. Тя му е дадена от Бога, той е Херувим. И той е шестата степен, нали, ако вземем да ги градиме нагоре, нали, човек, ангел, власт, началство, архангел, Херувим. Това е шестата власт. Той не може да стане Бог, макар че иска да стане Бог. Пълнотата, Божията пълнота се намира в Бога. Той е числото 7. Също така Антихриста ще стигне до тая шеста власт. Защо? Защото пише тук, че Сатана ще му даде всичката негова сила. Всичката негова власт ще я предаде на Антихриста. И той ще бъде човек, личност, който ще излезе от земята, защото ще бъде човек от елементите на пръста. Ще бъде създаден от елементите на пръста, какъвто съм аз, каквито сте вие. Всички тия тялото ни, всичките елементи се намира в земята. И той ще има тяло, човешко тяло, което ще придобие властта и силата на Антихриста. Властта и силата на Антихриста и ще излезне от земята. Лъже пророка ще учи човеците да му се поклонят. Ще лъже хората, че трябва да му се поклонят. Кои са тия лъже? Кой е той лъже пророк? Той съществува в лъже учителите, в лъже пророците. Господ Исус Христос каза на апостолите: внимавайте, защото ще се появят много лъже учители, лъже христи, лъже пророци. Много ще се появят. Дори ще вършат чудеса и знамения. Ще вършат чудеса и знамения. И ще видите знамения по небесата. Не се притеснявайте. Не се смущавайте от тия неща. Но какво трябва да правиме ние, за да не бъдем оплетени, омотани в тия идеологии на Антихриста, който само ги сменява и лъже народите, че така ще се установи такова братство, че инако братство, че сега, нали, ислямския свят и той иска да установи некое братство и дявол и него го лъже. Нали, не може да има братство без Божието присъствие, без Господ Исус Христос. Никакво братство не може да има, защото има дявол. Дори да са много искрени тия последователи, да речеме, на комунизма, защото има комунисти, които са били идеалисти и са дали живота си, и дали са си, нали, дали са живота си за тая идея, без да си дава сметка, че тая идея е идея на духа на лъжепророка. И сега се разбра, че това, което са проповядвали, че, нали, пролетарията е той, който ще въдвори рая на земята, нищо не излезе от пролетарията. И сега имат други планове, че не пролетарията, а малцинствата ще направят рая на земята. Нали? Малцинствата, ромите в България, ще направят рай в България. И хората си верват. И хората си верват. Негрите в Америка ще направят рая в Америка. Сега, понеже ми се обаждат по телефона: брат Петре, абе Америка не е ли тоя червен змей? Абе не е Америка червен. Нито е Русия, нито Америка, нито е никой. Нито е Китай, нито е Германия. Червения змей е Сатана, запомнете. Сатана. А червения звяр е личност, един човек. Не е Русия, не е Америка. Един човек. Защо? Защото в Америка има брати и сестри наши, които вярват в Бога искрено и живеят наистина искрено. Искрено, ние чухме от този брат, който идва във вторник. Отделили са се. Отказват се от постиженията на науката. Живеят съвсем скромно, но се държат за Евангелие. Такива има и в Русия. Хиляди по хиляди, които са искрени християни. Ние не можем да говорим Русия, Америка, Китай. Навсекъде има християни, които са наши брати и сестри. Това ще бъде една личност, която ще бъде много коварна и хитра. Защото Даниил пише за нея, че той ще постъпва коварно. А тия двата рога на тоя
звяр, това са политическата и икономическата власт. Той ще вземе цялата политическа и цялата икономическа власт. Някои тълкуват, че вземе духовната. Не може да я вземе. Духовната власт принадлежи на Господ Исус Христос. Запомнете го това. Духовната власт принадлежи на Святия Дух. И вие слушайте какво говорят политиците. Ние, България, трябва, нали, да развиеме политическата свобода, политическата власт, икономическата, за нещо да говорят за духовна. Нищо не говорят за духовна. Те знаят, че не им е дадена на теб. Никаква духовна власт. Те ще се опитат, нали, чрез лъжехристи, които ще се вмъкнат като патриарси, папи, президент, такива пастири и така нататък, да карат това, тия идеологии в църквата. Ще се опитват, но кои ще устоят? Кои? Които не ходят с гледане и виждане. Запомнете го това. Оние, които не ходят с гледане, с виждане, с слушане, а ходят водени от Святия Дух и от Божието Слово и от Божието откровение, те няма да им повярват. Те няма да им повярват. Защото какво става, когато ние се ръководиме от това, което чуваме? Какво чуваме по телевизията? 50% истина и 50% лъжа. Едни други, гледай ги, нали, новия министър на енергетиката и бившия министър на енергетиката, Овчаров, и този не знам как се казва, и един на друг, ти лъжеш. И он му вика, не аз лъжа, ти лъжеш. Той пак вика, бе, ти лъжеш. Е, значи некои лъжи. Не може и двамата да говорят истината, а може и двамата да послъгват, нали? Затова не се водете по това, което чувате от телевизията, от медиите, от вестниците. Добре го е казал там един брат от Конгрешанската църква. Лъжите в вестниците са колкото траверсите на ЖП линиите. Толкова са им лъжите. Не може да се водиме. Трябва да се водиме от Божието Слово. От Божието Слово и от Божиите откровения. И всеки човек, който така се води, Святия Дух ще го ръководи. Той ще усети, че той насреща говори лъжи. Той ще го усети в духа си, ще го усети. Ние така трябва да се ръководим. Какво вършат в момента духа на Антихриста и духа на лъжепророка? Развращават народите. Запомнете го. Развращават децата. Развращават младежите, развращават ги. Умишлено се прави. Гледах някакви там конференция. Трябвало да се забрани тия канали, порно канали. Имало три телевизии в България, които бълват порнографски гносоти. Защо го правят? Защо го правят? Така им нареждат господарите отгоре, които са под духа на Антихриста и на лъже пророка. Защото Сатана знае, че нищо нечисто няма да влезне в небесното царство. Запомнете го това. И той се старае да оскверни деца, младежи, възрасти, старци, да гледат гносоти. И то е записано, ние ще стигнем и до там. В 21 глава, ако не се лъжа, когато Йоан вижда новия Иерусалим, той чува глас от небето и нищо нечисто няма да влезне в този град. Нито ония, които вършат гнусни работи, нито ония, които лъжат. Няма да влезат в небесното царство. Той знае дявол и затова ги пуска тия гнусоти, затова пуска и тия моди. Модата сега добре казва народа, нали, има модно облекло. Обаче хората почнаха да казват модно съблекло. Модно съблекло. Да се съблече гърба, бюста, корема, да и се вижда, краката. И какво е това? Модно съблекло. То не е модно облекло. Господ е направил така, че
Има неща, които са съблазнители да бъдат скрити. И тия хора, които така се обличат, че да подпечатат, нали, там, тия съблазнителни части от тялото си, явно се ръководят от този дух на Антихриста и на лъже пророка, чиято задача е да осквернява и да съблазнява. А Исус какво ни е предупредил? Съблазни не може да не дойдат, но горко онай на човек, чрез когото съблазните дохождат. По-добре е такъв човек да си върже воденичен камък на врата и да се хвърли в морските дълбочини. В морските дълбочини давате ли си сметка вие, майки, че вашите дъщери, които съблазняват по този начин, че трябва да си вържат воденични камъни и да се хвърлят там в морските дълбочини. И вашите синове, които съблазняват по един или друг начин. Разберете го това, защото много хора има, които ще бъдат разочаровани, че са ходили цел живот на църкви и че са били проповедници, но ако прочетете там на Дейвид Уилкърсън неговите проповеди, ще видите, той разказва за пастири, които по цяла нощ са гледали порнографски филми и са били изобличени и Господ ги е разкрил. Какво има да гледате? Какво е това? Да гледате гнусоти? Може ли това да го гледа вярва човек? Да застане там зад телевизора и да гледа тия гнусоти. И после ще ми се чуди защо го нападат бесовете, защо го нападат демоните ми. То това е духа на лъже пророка и този дух ще го нападне и ще го атакува. Казвам ви това, което съм чул наистина за некои сестри и некои братя, които са гледали нощно време такива порнофилми и се разболяха от шизофрения. Оттам идват. А Дерек Принс говори, че много болести идват от гледането на порнофилми, между които е мултиплената склероза. Това той говори за мултиплената склероза. И когато говорим и за такива хора, аз съм свидетел на едно момиче, ученичка, което беше болно от мултиплена склероза и беше парализирано. И когато я запитах дали е вършила тия неща, тя се ухили и ми да, да, да. И когато изповяда тия неща и се молих, тя се подобри. Но за съжаление, баща й беше полковник и беше казал на майки, и тоя Петър Валев, ако дойде втори път в дома ми, ще го застрелям. И тя се обажда по телефона: брат Петре, не идвай, а детето му се поправи. Защо? Защото оскърбен, че дъщеря му гледа порнофилми. А кой е виновен? Петър Велев ли е виновен? Не. Кой е виновен? Ако той е истински морален човек, ще се обади в телевизията тия канали да му ги изключат. Така че ако вие имате такива канали, изключете си. Утре Господ ще ви съди. Това е духа на лъже пророка, който предлага щастие. Какво е това щастие? Падение. Падение. Никакво щастие. Пророк Даниил говори за тоя звяр, който ще дойде и който няма да се церемони и няма да уважи никакво божество, никакъв бог, никаква светиня, нищо свято няма да признае. И сега много хора се присмиват със святите неща, присмиват се със светиите, подиграват се, без да си дават, че същия този дявол ги върти и ги води натам, за да и ще постъпва този цар по свое щение, ще се въздигне и възвеличи по-високо от всяко божество. Ще вземе да хули и говори хулно,
ще вземе да говори хулно за Бога и боговете и ще има успех, докле се не изпълни гневът, защото което е предопределено, то ще се изпълни. Това ви чета, защото адвентистите твърдат, че тая личност е папата, а папата нито е хулил, нито ще похули, нито се е занимавал с хули против Бога. Но пак ви казвам, че може некой папа, некой вселенски патриарх да се поклони на Духа на Антихриста и Духа на Антихриста да действа и чрез тия човеци. Или некой пастир, един или втори или трети, къвто и ще да и Духа на Антихриста да действа чрез тия човеци. И затова ние трябва да помним това, че трябва да се водиме не чрез слушане и гледане, да запомниме това, а да се водиме от Божия Дух, чрез Божието Слово и Божието откровение. И да се молиме той човек какъв е, дето ми говори сега за братство и равенство. Какво ми проповядва? Какъв е той човек? Дадоха ме се уста, които говореха големи думи и богохулства. Еми ще го познаеме по това нещо. Кой говореше богохулства? Кои говореха богохулства? И похули Бога, за да похули името му, жилището му и ония, които живеят и на небето. И ще хули ония, които са на небето. Кои сте на небето? Светиите, които са преминали преди нас. И ще хули, и ние по това ще го познаеме. Как може да разбереме, защото той ластеше, запомнете, това е, ластеше жителите земни с личби, що му бяха дадени да върши пред звяра, като думаше на жителите земни да направят образ на звяра, който има рана от меч и остана жив. И тук за тая рана пак се говорят работи, дето не може да се докажат. Сега едни казват, това е раната на Съветския съюз, който беше наранен от Хитлер. Други казват, това е Горбачов, защото има белек на главата. Ами човека си има от рождение някакъв белек тук на главата. Не е това белега. Освен това, запомнете, той трябва да бъде на 30 години Христова възраст. Не може да бъде на 90 години старец и това да е личността Антихрист, както изгорихме тая две такива брошурки и донесе тук една сестра, че това е папа Йоан Павел II, той е личността Антихрист. Не може той е старец на 90 години, той да е личността Антихрист. Той ще бъде на Христова възраст и ще се възцари тогава. Сега няма такъв, който да е завладял до сега всички племена, народи и езици. Няма такъв, не е имал, но ще дойде. Той трябва да дойде. И затова ние трябва да бъдем будни и да знаеме, за да не попаднем под негото влияние и да си въобразяваме, че проповядваме Словото, а проповядваме ластиме хората с лъжливи пророчества. Такива лъжливи пророчества и чудеса по небесата има, масово се явяват енелота, къргове по житата и така нататък. И всичко това са работи точно на духа на Антихриста, точно на лъже пророк. И хората се въодушевяват и казват, това е, ето, това са ангели. Наистина космонавтите, руските космонавти са видяли там няколко, 7 ангели. Но заедно с ангелите виждат и едни влечуги, космически влечуги, които за миг на око изчезват. Също и тия енелота, за миг на око изчезват. Значи това са явления. Ама на нас ни е казано да не се чудиме на това, християни. Да не се съблазняваме от тия чудеса, които ще стават още те първа ще има да се явяват. Ще се явяват по небето разни
неща, за които се говори, нали, за този син лъч, който се подготвя да бъде направен от духа на Антихриста и от лъже пророка, за да измами целия свят. Ще има фалшиво идване на Господ Исус Христос. Това ще бъде направено, за да се види от цялата земя хората, и които не са им записани имената в книгата на живота, те ще кажат, ето това е грабването и то ще привърши чиното, нали? Такъв филм ще има, който ще се вижда от цялата планета. От цялата планета ще се вижда този филм. И хората ще се отчаят и ще кажат, ето аз останах, Господ не ме взема, защо Господ ме остави, край с мене и така нататък. Но понеже много за този син лъч се заговори, възможно е да го отменят и да го отложат за по-натам, когато хората бъдат приспани. Но пак ви казвам, това е пълнотата на Сатана е шестица, пълнотата на Антихриста ще бъде 6 и пълнотата на лъжепророка също ще бъде 6. Нали? До пълнота на Херовим. Те ще бъдат с такава власт и сила като херовими и ще вършат чудеса и знамения. И ако се появи такъв служител в църквата, не се очудвайте, че може да върши такива големи чудеса и знамения, от които няма никаква полза. Например, този какъв беше Копърфилд, се вдига във въздуха и лети във въздуха и хората го виждат. Той ли се вдига? Кой го вдига? Сатана го вдига. Сатана му даде право да върши чудеса. И хора, ето го, той е месията. Какъв месия? Такива ли чудеса ще прави Господ? Господ прави чудеса, каквито е правил. И такива ще прави. Изцеряване на болни, освобождаване на безнуеми. Докато при Антихриста ще става обратното. Хората ще стават безнуеми, ще стават обладани от демони, от нападани, измъчвани от бесове. Това се получава, когато човек следва техния. Неговата работа е огромна. Ние не можем ли да я изговорим тук в един час. Всички гадатели, врачки, екстрасенси, контактьори, спиритици, всички са слуги на лъжепророка. Той е вдъхновител. Той ги вдъхновява. Астролози, гадатели по звездите, лъжепророци, които ги има в Библията, всички лъжливи богове, всички без изключение, лъжливи богове там на Вавилон, на финикийци, Амон Ра там на египтяни, всички гръцки богове, всичко това е лъжана и това е дело на лъжепророка, който мами човеците, той е идеолога, както се казва, идеолога на Сатана. И не само тия богове, след това, когато хората вече не вярват на тия богове, идват други лъжи. Социализъм, комунизъм, фашизъм, демократизъм и не знам какви други лъжи, които Господ Исус Христос и Божието Слово няма. Няма. Не се очудвайте сега, че в Европейската конституция Библията я няма. Нали? Единствено, папата е протестирал за тия християнски добродетели, че ги няма в конституцията. Няма ги. Защо ги няма? Ами Антихрист ще бъде съгласен всичко друго. Гръцка митология, китайска митология, било утре ли годината на какво беше? На черната змия, черната водна змия. Няма такава година. Годините са господни. Какви змии? Какви са тия черни змии? Какво е това? Лъжа. Лъжи, измами. Кукери. Лъжи, измами. Ще гоните дявола с чанове. Той дявола много от чановете не го е страх. Напротив, той си удоволства от чановете. И всичко това тия наши и български суеверия, всичко това е работа на
лъже пророка, който мами човеците, духа на лъже пророк. Това са лъжи, това са измами. Това са лъжи, че изгонат дявола, като дрънкат с тия звънци там и дявол няма да има в това село. А па ние виждаме, че точно тия тук Перник на там, които се занимават, точно те закъсват. Защо? Защото вярват на такива духове, на такива нечестиви духове. Затова бягайте от всичките тия неща и не ги внасяйте такива гнусоти в домовете си. Не ги внасяйте в домовете си. Защото без да искате, без да искате, от любопитство вкарвате, осквернявате домовете си, осквернявате и себе си. И аз пак повтарям, нищо нечисто. И всички ония, които вършат гнусни работи, няма да видят лицето на Бога. Няма да влезнат в небесното царство. Християнинът трябва да бъде наясно с тия неща. Верно е, ние не ви казваме сега. Тук и това искам да ви кажа, че миналата събота една сестра дойде и каза, ти ми каза да не хода на химиотерапия. Кога съм говорил аз да не ходите на химиотерапия? Аз ви казвам, лекарите казват, само 5% от лекуването с химиотерапии са получени изцелени. 5%! А обаче аз знам, че тия 5% не са изцелени от химиотерапия. А Господ ги изцелил и те си ги преписват на себе си. Ама не съм казал, не отивайте. И пак ви казвам, не отивайте. Вие трябва да решавате дали да отида на химиотерапия, дали да не отида. Вие си решавате, не питайте мене. Вие решавате дали да отидете, дали не отидете. Вие вярвате на лекара, айдате мене да ми питате. Не ми отиваш при лекара. Колко пъти говорим? Писано е Библията. Понякога има изцеление и чрез лекарите, защото Господ лекарите ги е сътворил. Им е дал знание и разбиране. И тия дето викате, аз не хода на лекар, а на заболекар ходиш ли? Еми хода на заболекар. Еми, значи признаваш медицината, защото заболечението пак е медицина. Не сме учили и не учим, и това е лъжа, че аз ми казвам, не ходете на химиотерапия, не се лекувайте, не ходете на лекари на болните. Отивайте, ходете, търсете, напротив, когато се провери какво ви е заболяването, ще дойдете и ще кажете, това имам такъв проблем. Имам такова заболяване. Ето сега Ани е казала да се молим за какво беше? Паркинсон. Паркинсон. Да се молим да бъде изцелено от Паркинсон. Ама кой може да каже? Медицината казва, тази жена е болна от Паркинсон. Да се молим да бъде развързана, освободена и изцелена. При това заболяване загиват мозъчни клетки, загиват нервни клетки, човека почва да трепере. Обаче Господ възкресява и едните клетки и другите. Господ може да я възкреси. И тя като вярва, и ние като се молим, и ние като вярваме, и Господ дава и царени. Но за съжаление трябва да кажем и чрез медицината се действа духа на лъже пророка. Той действа там. И трябва да кажем истината, защото New Age, това учение на новия век, което се старае да унищожи християнството и да наложи новия ред на земята, който Хитлер не можа да го наложи, новия ред на братство, равенство и свобода, което Ленин и Сталин не можаха да го наложат, сега те се опитват да наложат New Age, нов век, нов ред, а задачата е да бъде унищожено християнството. Да бъде ликвидирано християнството. И много лекари и медицински персонал употребяват окултни практики. Иглообождане, акупресура, масажи. Ние не говорим, че масажите са нещо лошо. Напротив, много добро нещо е. Обаче, когато го правиш по тия източни религии на акупресура, ти вече си под негова власт. Същото става с тия бойни изкуства. Вие видяхте миналата събота, тук седнаха две момчета, едното има тикове, другото не е добре. Защо? От дума на дума. Ами не сме правили това, ами онова не сме, ами спиритични. Не, не, а бойни изкуства? А, да. Ние
ходим на бойни изкуства. А какви са тия бойни изкуства? Какви са тия бойни изкуства? Първ да убиеш противника, първ да го съкратиш. Е това християнство ли? И не знаем какви са тия викове там при тия бойни изкуства, дали не призовават някакво божество. Техно там божество, китайско или тибетско или индийско. И затова ние казваме, нямате работа там. Има си гимнастика, играйте гимнастика, има спортни клубове, отивайте, играйте волейбол, баскетбол, код, но тия бойни изкуства не водете децата си. Ето ги в резултата, го видяхме миналия път. Тия деца се натоварват. Натоварени са. Това са демонично присъствие от тия бойни изкуства. Нямате работа там. А кой го иска това бойно изкуство? Еми духа на Антихриста. Духа на лъже пророка. Той ги развихля. Всичко друго може да се учи. Абсолютно всичко, каквото съществува по света, освен Евангелие. На всичко друго ще се даде свобода, освен на Евангелие. Само да се ликвидира християнството и те вече парадират техните вождове там. Дошъл е края, ерата е дошла вече на Водолея и християнството ще отпадне. Е, да, ама Петър Дънов каза, че ерата на християнството чело да отпадне до коя година беше 1990, ама не отпадна. Ето ние сме свидетели, че сме християни, нали? А Петър Дънов какъв е? Лъжец, лъжец. Лъжец. И той е, в него е духа на лъже пророка. В Ванга е духа на лъже пророка. В такива чародей е духа на лъже пророка. Той е дух действа чрез гадатели, врачки. Аз бях екстрасенс, Татяна от Варна. Намерете я, вижте тая касета. Започнала е с едно гледане на кафе. Кой е той е дух, който е в Татяна? Ами Сатана, духа на лъже пророка, подготвя човеци да приемат тия чудеса. И хората се чудат, ай, чудо големо станало. Ванга казала къде се намира на Иван Магарето, да отиде там да си намери Магарето. Ами той дявола знае къде е Магарето. Какво се чудите, това големо чудо ли? И се препират хората, ами тя имаше прозорливост, тя знаеше къде на хората са загубили Магарето. Това е духа на Антихриста. Кои хора я почитат и я почитаха? Антихристи. Хора, които са антихристи. Когато тя почина, целият елит на България отиде на погребението. Само Иван Костов отказа да отиде. Той каза, там няма работа. Желю Желек отиде там на погребението. Другите на погребението на пророчица. Каква пророчица? Лъже пророчица! Това е истината. Лъже пророци! И такива ще се яват още и ще дойдат, нали, Вера Кочовска, нали, заминали, преминали са си, да не говорим за тях. Обаче и тя лъжеше хора. И тя, некакво, Съветския съюз ще завладее целия свят, Русия ще завладее целия свят, на Ванга там историите, огнена Библия на Николай Рерих. И Николай Рерих какъв е? Същия. Същия. Блаваска. Същите лъжи. Пълно е. Целият свят е пълен с такива лъжи учители и лъжи христи, които се промакват и в църквите. Разделението на църквите е техна работа. Техна работа. Защо църквите се разделят, като четат една и съща Библия? Защо се разделят? Поради неправилното тълкуване. Поради отпърляне на части от Библията. Нали, взимаме, дето брат Пламен им каза там на французите в една църква, че посланието към коринтяните се отнасяло за Коринт и не се отнасяло за Франция. И той каза, ми вие що не сте го отрезали до сега да го махнете от Библията? Махнете го посланието към коринтяните, щом се отнася само за коринтяните. Друг ще каже, посланието към ефесяните, то е към Ефес, то не се отнася за българите и така нататък.
Цялото Слово Божие е Бог вдъхновено и полезно за поука, за поправление и наставление, за да може Божия човек да бъде готов за всяко добро дело. Цялото Слово Божие. И затова ние вярваме, че това, което получихме като откровение, да проповядваме наред, наред. От Матея 1 глава до Йоанна 22 глава, наред. Не само една част. А тия, които проповядват само една част и на това наблягат и отвърлят другото, на кого служат? Затова, когато някой хваща един стих и си прави учение от него, той не се съобразява с останалите. Какво е писано по този въпрос? По същия въпрос на много други места в Библията. Това е духа на лъжепророка, който ще се вмъкне в църквите, който ще ни настройва срещу другите християни, които са части от Христовото тяло, да ги мразим, да ги ненавиждаме, че само ние сме прави, че само ние ще се шириме в небето. А то пише, кои ще бъдат там. Кои ще бъдат? Оние, чието имена са записани в книгата на живота и които са опазили себе си, неосквернени от света и от Сатана, неосквернени от лъжливи учени, неосквернени от фалшиви измислени човешки поучени. Затова призовавам, четете Божието Слово. Четете го. Аз ви казвам, че хората, които четат повече Божието Слово, те се усещат. Те говорят за това, което са прочели. Не говорят къде е станало там на еди кои си острове, еди какво си. Говорят за Божието Слово. Защо? Защото духа на Евангелието е вътре в тях. И този дух е именно Святия Дух, който ще припомни, ще ни припомни на мене, на тебе, всичко, каквото Исус е говорил. И когато срещу нас идва един лъжепророк или антихрист, и той ни убеждава в еди какво си, Святия Дух ще проговори в сърцата ни. Вътре в нас ще усетиме, ще дойде този стих от писанието, с който ще го отсечем. И така, те го победиха с двуострия меч, който е Божието Слово. Те го победиха и с Словото на своето лично свидетелство. И ние трябва да имаме лично свидетелство, че имената ни са записани в книгата на живота. Че са там имената. И сами трябва да усещаме, когато идва такъв лъжепророчески дух, ама и те вярват в Бога, ама и тия вярват, ама не признават, че Исус е Син Божий. Еми като не признават, какво вярват? Апостол Йоан казва, който нема сина, нема и отца. Нема и отца. И пак ви припомням, нищо нечисто нема да влезе в небесното царство. За това са тия порнографии, за това са тия разголваници, за това Сатана си е поставил задача колкото може повече човеки да бъдат осквернени. Защото като дойде Господ, той е който осквернен, нема да влезне, нема да има сила да литне към него. Нема да има сила. Затова бягайте от всичките тия гнусоти, спасявайте кожите си, бягай Лоте за живота си. Ама ние трябва да отидем и тях да им говориме на тия, които се занимават с тия работи. Така ли беше? Отиде ли Лот? Върна ли се Лот? Какво му каза ангела? Бягай Лоте за живота си, не се обръщай назад. Да отиде там и да ей, вие ще загинете, бе. Защо правите тия работи? Защо правите уния работи? Бягай за живота си. Когато ти опасиш душата си, духа си и тялото си, без да искаш, и да искаш и да не искаш, ти ще станеш свидетел, където и да си. Сега сестра Неджибе се обади от болницата и каза, аз съм в болницата, обаче вярвам, че Бог допусна аз да бъда в тая болница, защото всички в стаята до един ме слушат, когато им говоря за Бог. Ме слушат, жадни да чуят, да чуят какво става. При всички обстоятелства. Сега, една сестра се моли там, нали, за нейната внучка, Йоанна, да се молиме,
Дали да останем в Германия, дали да дойде тук. Бе, нема значение. Ако си в Германия, Бог ще те употреби. Ако си тук, пак ще те употреби. Друга се молим, тук ли да почне работа или на другото място да почне работа. Ние се молиме, Господи, моля те, дай работа за тия безработни хора. И изведнъж се появяват 2-3 предложения. И те се чудат какво да направят. Ако Господ е с тебе и на едното място, Той ще бъде с тебе. И на другото да си, Той пак ще бъде с тебе. Ако не си с Бога и на едното място, няма да ти. И на другото, па няма да върви. Нали? Разбирате, че не е означение дали тук ще работиш, дали там ще работиш. Важното е, нали, да бъдеш с Господ. И ти, като си с Господ, Господ ще ти помага и ще те пази. И така, нека да се пазиме от всички тия лъжливи учения, които от панти века ги има и са се опитвали, нали, да смущават народа и са лъгали народа и еврейския народ са го ашери, вали, не знам какви там, догани, не знам какви богове. И сега народа ни не бива да се юркаме по такива велики чудотворци, защото зад тях често се крие идеолога на Сатана, личността, лъжепророк и антихрист. Сега, дали това е така, аз казвам, не знам. Сега има хора, които заявяват, че 666 това е тройцата на Сатана. Сатана иска по същия начин да копира Бога, Бог Отец, Бог Син, Бог Свят и Дух. И Той. Бог Сатана, Бог Антихрист, Бог Лъжепророк. И всичките с пълнотата на 6. И това означава 666. Не го казвам, че е така. Казвам, че само такива тълкователи има. Други, аз съм чел, Свети Нил, другите тълкователи там казват, че 666 било едно изречение, в което се казва доброволно идваш при мен, не на сила. Доброволно приемаш печата, не на сила. Това, като събере това изречение, става 666. Други казват, че това е папата, нали, рекс, не знам кой, цар и така нататък. Но, разсъждавайте, тук е писано, че няма да уважи абсолютно никакво божество. Никакво божество. И това, което тия пишеха, сега пърних тая брошурка там, още една, тя идва една след друга, тук ни бомбардират, мислят, че ние ще им повярваме, че това е Йоан Павел II. И той си премина човека, това старец сега. Къде го пишете тук по тия книги, че той е личността антихрист? И все едно сега личността антихрист си отишъл и няма да има антихрист. И какво е това? И това е лъжа. Това, точно това е учение на лъжепророка. Да заблуждава хората, да ги мами и да ги праща в глухи линии. Това е Съветския съюз, това е Хитлер, това е Сталин и така нататък. Те са предтечи на антихрист. И Ленин, и Хитлер, това са предтечи на антихрист. Но антихриста ще обладава цялата власт на земята. Всяко племе, език и народ ще му бъдат покорени. Всички държави ще му бъдат покорни. И така, ние не може да кажем, защото ще изпадаме в лъжа, когато твърдиме едно или друго. А казваме, както ви казах там, един светец има от Атон, когато говорите за нещо, което е явно и знаете така, говорете го като това, че е истина. Когато знаете, че едно нещо е лъжа, говорете го като че това е лъжа. Когато обаче съмнявате за нещо, което не сте сигурни, че е истина, не казвайте, че е истина. Защото ако вие кажете, че е истина, ще застанете на страната на лъжата. И ще гърмите, че вик, това е истина, а това е лъжа. И обратно, ако нещо се съмнявате, че е лъжа, а вие говорите, не, това е истина, или нарочно дявола пуска полуистини и полулъжи, за да може да връзва хората да се карат. А говорете за нещо като несигурно. Като несигурно. Ето аз ви говоря за това число 666, не мога да кажа, че това е Ленин, че това е Еди Койси, защото не го вярвам.
че това не е така. А той ще се изяви. Ако Господ ми открие, това е съвсем друго нещо. Но той антихрист ще обладае цялата политическа власт на планетата и цялата икономическа власт, запомнете го, икономическата власт на планета. Той ще я контролира. И това са тия рогове, тая власт, която той ще има. Но за сега няма такъв човек, който да държи цялата политическа власт. Това, което аз ми е открито на мене, аз го казвам и повтарям. Даде ми си сън, в който се възцарява личността Антихрист. И така беше в един дворец, в който пода беше златен, от злато. И това напомня, че и Йерусалим ще бъде златен. Но тие, които вървеха с него, беха облечени в фракове, в цилиндри, в бели ръкавици. И той, който ме водеше, когато го попитах, кои са тия, той отговори, тие са, които ще го възцарят. Това са франкмасоните. Това съм чул, това ви казвам. Но за съжаление след него вървяха цялата комунистическа и социалистическа партия. Вървеха след него комсомол, какви беха тия малките? Чавдарчетата. Чавдарчетата вървеха след него. И след него вървеха някои хора от църквата, които тогава бяха живи. И аз отидах да им кажа, какво да правим, какво да правим, какво да правите, бягайте, спасявайте се. Какво, къде сте тръгнали, какво да правим? И когато го възцариха и той тръгна по едно поле, така по края една река, изведнъж изскочиха от реката пиявици и се залепиха по лицата, по ръцете и хората почнаха да пищат, да реват, да пищат. И аз чух глас, който каза: отровата на пиявиците е като отровата на пепелянките. Като отровата на пепелянките. Всички, които му се поклониха, ще бъдат поразени от тия скорпии. Ще бъдат поразени. Затова не правете компромиси. Не правете компромиси с вярата си. Не знам, много майки това име мечтата. Децата да ги видят доктори, професори, академици, нали, високо там на стълбата. Ама там, докато се стигне, на всяко стъпало трябва да направиш компромис. Така казва Христос Мирнински, един комунист. Нали? Той казва за приказката за стълбата. Аз съм плебей по рождение, всички дриплевци са мои братя. Качи се на първото стъпало. Какво искаш от мене? Ами само да ти взема очите. Как така без очи? Аз няма да мога да виждам. Ма нема, аз ще ти дам други очи. Не се притеснявай. Първата работа каква е? Да не виждаш болките, страданията, мизерията на твоите братя. А да виждаш, че всичко е много хубаво. И то е така, вижте ги, дали виждат нашите управници, тия дето мизеруват, дето живеят с 120 лева. Нека се опита един месец да живее с 120 лева, или 150, или 200, или 300. Едно семейство с 300 лева. Нека се опита да видим как ще живее. Ама той очите му вече дявола ги е вземал, той му е дал друг очи. Второто стъпало, слуха, да не чуваш виковете, да не чуваш тия, които плачат, да не ги чуваш. И накрая сърцето, дай си сърцето, ще ти дам друго сърце, не се бой. И какво става накрая, като се качи на високото този революционер, комунист? Аз съм принц по рождение и боговете са ми братя. Не са ли същите принцове? Какви са? Същите. Принцове по рождение. В миналия си живот моя мъж, брат Петре, царство им небесно,
Отец Христо е бил цар на България. А ти викам, аз съм била принцеса. Тя е била принцеса. Ето ги, те са станали царе и принцеси. И не виждат сиромашията. А ние християните трябва да чуваме виковете на тия, дето плачат. Да виждаме раните на тия, които са наранени. Да чувстваме проблемите на Божиите овчици и на Божиите агънца. Защото всеки дом има проблем. Аз ви казвам, всеки дом има проблем. С дъщеря, с син, с внучка, с внук. Има проблем. И вие тук може да станете и да кажете, че е така. С син, с дъщеря, с снаха. Има проблем. Защо? Защото не вярват. Кой е виновен? Ние. Ние. Вие, когато детето беше на 2 години, говорехте ли му? А, то е малко не разбира. Когато стана на 4, говорехте ли му? А, то не разбира. А вие чувате сега. От Чехия се обаждат. Това София. Павло, аз се молих за брат ми. Ти защо ли се не каза амин? Още от малко почва да се моли. Геро, от Долно Камарци. Имам сън, но ще го кажа само на Петър Велев. Има сън детето на 4 години. Бог му е дал сън, че са дошли да взимат баба му и майка му. И той му е неудобно да каже, че майка му и баба му ще си заминат. И иска да го каже на мен. И накрая се съгласява. И към ще се молим, Геро, няма да стане, не го приемайте, не го вярвайте, нито майката, нито. Борбата е жестока, още от манички децата трябва да бъдат водени. Мнозина родители си въобразяват, че децата им като ходят в тази неделното училище, те са много добре, без да ги наблюдават и да ги контролират и ние знаем какво става с такива деца. Тук идваха по-миналия път за едно такова дете, което му е писнало от тая детска градина и сега спи под мостовете, събира се с наркомани и нещо да бъде интересно, живота му да бъде по-интересен. Защо? Защото не е контролиран. Не сте го разпитали. Какво имахте днеска там, на това неделно училище? Какво ви говориха? Нали, не искам нищо да говоря, да не разберете, че аз съм против американците, но беха дошли в НДК-то някаква конференция и на брат Янко Янев, той три дечица имаше тогава, децата ги караха в една стая и ги карат там и той влезнал да види какво правят и знамето на Европейския съюз, на щатите, на не знам кои там знамената наредили и карат децата да се поклонат на знамената. И той дигна една геронтия там, взема си децата и ги изведе. Ами контролирайте ги. Отде я знаете тая някаква американка за кой е дошла? Каква е тя? Това ли трябва да правят децата? Да се клонят на знамето на Европейския съюз и на знамето на Съединените щати. Какво е това? На кого да се кланяме? На Господ Исус Христос! А не на знамена и на имена и така нататък. И внимавайте, наблюдавайте децата, за да не се стига до там. Да не се стига до проблеми. Обикновено тайно, казвал съм това пример за тия, които не са чули. Професор Денев, декан на Богословския факултет. Прибира се, аз съм от тях на гости, прибира се дъщеря му ученичка 9-ти клас. Клементина, къде си ходила? Ами тук е на в градинката си събирахме там младежи. И какво правихте там в градинката? Ами викахме, вика духа на Хитлер. Абе, кой ви каза да викате духа на Хитлер? Ами таткова, искаме да знаем дали ще има война. Ма как ще викате духа на Хитлер, бе? Абе, аз уча студентите там, а моята дъщеря не съм я научил. Моята дъщеря не съм я... Защо не си я научил? Ами защото не сте я контролирали. Вие трябва
Той добре я пита, къде ходихте, какво правите? Ми тук вика в беседката и ви как ме докарахи тук. Защото идва влияние, не може. Улицата идва, идва училището, тия неща там има влияние. И затова е важно да има вероучение. Няма значение, нали, имаме детски такива неделни училища. Неделни училища, ама ако има вероучение и тия деца в училището, ще има един духовен човек там да ги съветва, да ги да върват в пътя на вярата. И така, нали, пак ви казвам, че върху тая 13 глава има много стихове, за които говори пророк Даниил и другите пророци говорят за тоя презрение. Написани са цели томове, глави, ние да запомним най-важното. Че тия тримата са тройцата на Сатана. Сатана, червения звяр, червения змей и червения звяр и този лъжепророк, който ще бъде идеолога на Сатаната и който е такъв, той е дух, действа между нас, той действа в света и не се въодушевявайте от това, което човеците ще ви предложат. Сега ние ставаме. Вече сме в Европа. И до тогава къде сме били? До тогава на Луната ли бехме? Вече сме в Европа. И какво ще ни кажат в Европа? Това, което се подготвя и което французите, аз съм чувал от Пламен и от това, и от Панталей, че французите са едни от най-атеистичната нация. Обаче сега чуваме, че 800 000 души са се събрали в Париж и протестират против еднополовите бракове. 800 000 французи протестират. Обаче това ще дойде и тук. Българите, дали ще излеземе да протестират? Няма да излезем. Ще излезат там 200-300 души, една групичка и те ще си прокарат това. Но те пак ще го прокарат, защото това е духа на Антихриста, който действа чрез тях. Той действа чрез правителство. Той действа чрез управниците. Той действа чрез идеолозите на марксизма, на ленинизма, на фашизма, на каквито други изми, на идеолозите сега на тия, там на фундаменталистите, фундаментални ислям. Всичко това е духа на лъжепророка. Всичко това се ръководи от този дух на лъжепророка. И народите, сега ще оправим планетата. Сега ще направим рай на земята. Нищо няма да направите. Нищо няма да направите, защото дявола ви държи в ръцете си и си играе с вас. Затова това, което ние проповядваме е Божието Слово, такова каквото е, но сравнявайте сега Библията. Сега ми се обади. Кой ми се обади? Мария. Чете апостол Яков. Апостол Яков се изявява като брат на Исус Христос. Апостол Яков брат ли е Исус? Не, не. Ето Библия, в която пишат Исус. Апостол Яков е брат на Исус Христос. Родила го е Дева Мария. Ето ги ме същите идеолози и лъжепророци. Лъжепророци. Има двама апостоли, Яков Алфеев и Яков Заведеев. Ако беше брат на Исус Христос, щеше да се казва Яков Йосифов. Яков Йосифов ще се казва. А той се казва Яков Заведеев или Яков Алфеев. Макар че, нали, той и преводачите. Ние видяхме сега, слава Богу, че достигна до нас тая на гръцки една дума, дето има по 5-6 значения. И това, което ако Петър Димков е прочел Библията, че те са му родственици, той нямаше да се съгласи. Те са му братя, не са му братя. Ако е прочел, нали, който не пренебрегне баща си или майка си заради мене,
И заради Евангелието не е достоен за мене. А превода е, който не намрази баща си и майка си. И как ще ме учи? Това не е верно. Как ще мраза баща си и майка си, когато това е противоречие? Когато Бог казва, почитай баща си, обичай баща си и майка. Който не пренебрегне. Ето преводачите какво правят. И докъде отиват нещата. И затова, ето, тя ми се обажда, как е верно ли е това, че Яков го е родил да е умари. Нали? Питайте. Питайте. Сега други, нали, в житията на светиите, пак там пише, че Яков е бил по-големия син на Дева Мария, па ги придружавал до Египет и се върнали заедно. И това също е лъжа. Какъв по-голем брат бе? Яков бил по-голем брат на Исус Христос. Какъв по-голем брат? И роди първородния си син и го породи във връзка в ясти. Първороден. Първороден. И ще дойдат и ще изопачават писанията, за това сега четете и учете, за да не ви измамат утре с други такива. И питайте, верно ли е това? Трябва ли да мразя баща си и майка си? Трябва ли да го ненавиждам? Нема да го мразиш. Но когато баща ти каже, откажи се от Исус, три трябва да кажеш, нема да се откажа. Или от мен, или от Исус се отказва. И от теб може да се откажа, но от Исус не. Това е, да поставиш Исус на първо место. А не да мразиш баща си, да мразиш майка си, да мразиш децата си, да мразиш. Нема такова нещо да мразиш. Затова, че има такива неща в Библията, това не трябва да ни смущава. Но ние трябва да държиме какво? Духа на Евангелието. Духа на Евангелието. И той ще ни научи. И Святия Дух ще ни научи какво да направим, как да постъпим с близките, с приятелите си. Ако не оставиш баща си и майка си, жена си и дете, хукнаха некои, оставиха си жените, ето Бог ще ги храни и Бог е, няма да стане. На времето имаше един беловарски, той е в Америка, беше казал на сестрите, напускайте работа, Господ ще ви храни, както храни враните. И идват при мен и вика беловарски, каза да напускаме работа, защото Бог храни, че ни храни като враните. И аз ги питам, ама вие врани ли сте? Вие врани ли сте или сте човеци? Бог се грижи за враните, ама е казал на човека да се труди, да работи с пот на челото, да си изкарва прехраната. Така ли пише в Библията? Напускайте работа, легайте да лежите и спасите. Нема такова нещо. Ето ги лъже пророци и лъже учители. Лъже пророци, които учат хората на лъжливи неща. Трябва да ги виждаме и трябва да се сравняват. Наистина Исус казва, не се грижете за утрешния ден. Ни урат, ни сеят. Враните Бог ги храни. Така и нас. Не се бойте за утрешния ден. Господ ще промисли. Обаче е казал, ори земята, седи, пази земята. Пази я. Ние опазихме ли? Не я опазим. Напълниха я с такива химикали. Отровиха и тревата, и земята, и се чудиме защо добитъка не иска да пасе, защото му горчи трева. Тя е пълна с пестициди. И така запомнете, всяко отклонение от пътя на Евангелието ще бъде използвано от лъжепророка. Идеолога на Сатана е лъжепророка, който ще измисля най-различни учения. Сега, хората се юркат по едно, и то се юркат, вижте кои, интелигенцията. Интелигенцията, обикновени прости хора викат, бега от тук, какво братство, какво равенство, нема да стане. А, не разбираш, дядо, ти, Чичо, не разбираш. Ма той по-разбира, защото е видял много работа, нема да стане. Няма да стане и затова бягайте, напускайте тия среди, бягайте оттам. Не може, не върви да служиш на Антихриста, нали, да му служиш. Ето тук четеме. Три са нещата. Ако му се поклониш, ако му се поклониш на Антихриста,
Ако позволиш ръката или на челото да ти служи, печата, и ако му служиш. И трите неща, дали едно от тия неща вършиш, ти вече си се поклонил. Ако служиш на духа на Антихриста, ти се поклонил. Ако му се покланеш, поклонил се. Ако разрешиш, нали, ръцете ти и ума ти да бъдат използвани за негова слава, пак ти се поклонил. Затова имайте мъдрост и бягайте от тия компромиси, които той предлага във вярата. Да направим компромис, за да ни бъде добре, за да получим титли. Какво е това титли? Вчера една сестра се хвали и онзи ден. Слава на Бога! И четирите ми деца са доктори, доктори на науките. Нали? Четирите деца, тя има две дъщери и зетовете, всички са доктори на науките. Това ли е най-важно? Какво е това, доктор? Една дума. Нищо не е. Е, може да се получават по-големи заплати. Обаче, когато трябва да се изявят, нали, да изповядат вярата си, няма да смеят да кажат, аз съм слава на Бога, че там един е зет и дъщеря и смело изповядат вярата си. Дай Боже така да бъде и до край на живота им. Но колкото си по-на високо място, толкова ще ти бъде по-трудно. Защото обкръжението ти е вече друго. Обкръжението ти е друго. Депутатите в Народното събрание, 4-5 души има, които вярват в Бога. Другите е атеисти. И какво искаш от такива хора? И когато отидеш между тях, сега тия, които вярват, ами високо кръвно, ами притеснявам се, ами имам проблеми, не мога да спа. Ме как че спиш, ти цял ден се разправиш с опаки хора. Ти цял ден се разправиш с опаки хора. А какво пише в Библията? Праведния, ако се съди с нечестивия и да спечели делото, ще си загуби мира. Ще си загуби мира. Дори и да спечели, пак си губи мира. Немаш работа. Бягайте от духа на Антихриста, бягайте от духа на лъжепророка, бягайте, дръжте се за истинското пророчество, което е в Христовото Евангелие. Това, което Исус говори, това е пророчеството. Това е истинското пророчество. Той е истинският пророк. Подобни други учители са лъжепророци. Мун, Висарион, Дънук. Какво е това? Лъжепророци. Какво правят? Идеологи, идеолози на Сатана. Това правят. Така че дръжте се за Господ Исус Христос и Той ни е обещал, както пяхме и в песента, че Той няма да върне никого. Който дойде при мене, няма да бъде изпъден вън, който дойде. Но въпреки това имаме предупреждение. Оправете живота си, очистете се. Очистете се, защото нищо нечисто няма да влезне в Небесното царство. Нито ония, които вършат гносоти, така е записано. Гносоти, магиосници, гадатели, первезни истории, няма да влезат, няма да видят лицето на Бога. Не може там да влезне грях. Влезне ли грях небето, небето става грешно. А Бог няма да допусне това. Брата и сестри, моля да се помолите за мене. Евелина, искам да ме вземат на работа и да имам семейство. Не съм омъжена и искам поне да имам поне едно дете. Моля Бог за милост. Бог да те благослови, Евелина. Ето, поиска неща, които са сериозни. Отдели говорихме какво. Искайте. Царя, приближавате царя на царете, Господ на господарите. Искайте добри неща. Ето, Евелина иска. Работа, семейство и дете. Да я благословим с работа, семейство и дете. Сестра Цветанка от Банки моли да се помолиме за синът и Лазар
за спасение и изцеление. Амин. И сестра Цветанка и Николай също да се помолиме и да ги имаме в молитва. Да се помолиме за изцерението раната на крака на една сестра. Амин. Господ да изцери крака на тая сестра. Брати и сестри, моля, помолете се за сина ми Петър, Господ да го освободи от заблудата и да го освети. Благодаря ви, сестра Мария. Амин. Брати и сестри, моля ви да се помолим за Атанаска, която се намира, която има разсейки в белия и черния дроб. Атанаска, милост, Господ да прости греховете и да й цари. Амин. За освобождението на Илия от алкохол и цигари. Митко, а Илия иска ли да бъде освободен? Иска. Иска, добре. Моля ви, брате и сестри, да се помолиме за сестра Анка, Ани, да спрете преното и да се възстанови щитовидната и жлеза. Паркинсон, да се молим и за Анка. Подкрепете ме молитва за Кристина и Васил, Бог да ги привлече към себе си. Амин. Брати и сестри, подкрепете ме молитва за брат Николай и сестра Лиляна. На 26 февруари е делото за злополуката на Николай. Бог да се намеси и най-сетне да има справедливост. Справедливо решение. Делото ще се гледа във Върховния административен съд. Бог да им помогне да се оправи колата им и да могат отново да пътуват до Сепарева баня. Той кога е катастрофирал? Отдавна? Не е катастрофирал, обаче колата му нещо се повреди. И сега днеска последно трябваше да я оправят, обаче и майстора бил болен от грип с много висока температура. Та и това последното не може да се оправи, чакат майстора да оздравее. Това да няма кола. Но това тело във Върховния съд за какво е? Ами за злополуката, дето на Николай, дето на злополуката, сокото, да. Добре. Абе Господ да се да ги вразуми. Вижте, това е при социализма, поне това беше, признаваха злополуката, макар че въртеха, случиха, нали, аз съм работил така и като станеше злополука, викат ме там охрана труда, а не, той сам се е виновен, как ще е сам виновен, сега той си работи там, мина един електрокар, бръска го и го наранява, какво е виновен. И искаха и сега по същия начин, ако може да не се плати, ами не може, наранени човека трябва да се плати. Но понеже е частна фирма, не искат да плащат. Еми да си е служил очилата, не е отпърлало парчето, да не го ударило по окото, еми да не го ударило, но го ударило. Но го ударило. Брати и сестри, моля да за подкрепата ви в молитва за дъщерята на сестра Русица Йонка, за пълно спасително покаяние, Бог да я върне в кошарата. И Господ да се смири и над Йонка. Съблазните, ето това са съблазните на духа на Антихриста. Ще ни обещая щастие, радост, пари. Това са на лукавия оръжието. Власт, удоволствие, пари. И после вече НАТО. Това е страшно. А хората може по-скромно да си живеят някои християни, но преживяват, радват се, защото много малко му трябва човек. Не съм от необходими милиони. За какво ми са милиони? За какво? Милиарди. За какво им са милиарди? Кажи се. Преди да кажа нуждата си, искам да поставя Господа врата. Кажи се. Миналия път видяхте в какво състояние беше дъщеря. Да.
Видяхте как беше обладана. Да. Но Бог даде чудна победа. Слава на Бога. И лекарите. Тя е лежала 8 дена в психиатрията на 4 километър. Да. Но не лекарите. Аз знаех, че Господ се намеси в тази работа, никой не може да я спаси. Но Бог направи, ето, тя е тук, Евелина, която даде за работа и за семейство. И за семейство. Бог да те благослови. Амин. Да за рада. Вярвай си. Бог ще го направи, защото това е по Бога. А пък аз съм моля за друго. Бог ме спаси от смъртта преди година и половина от кома. Бях близо 2 месеца там от тежи мозъчен инсулт, неподвижна, абсолютен труп. Но Бог ме изкара от там и почувствах любовта му и Бог ме освободи лично. Исус ме освободи с неговата любов от там. Но там от там нататък, след като ми завиря и дежа другия, че много говоря за Господа, нещо ми издина от устата непрестанно и от носа. Втора година вече и лекарите не могат да открият какво е това, което ми пречи и нося чаша, братя си, третата чашата. Много ви моля да се молите, ходят с тази чаша, която не е по Бога. Аз знам на кого е работа, но моля църквата да имате предвид, защото искам да благовествам. Каква е тази чаша? Каква е тази чаша? Каква е тази чаша, дето е носи? Ами, та не е храчка, това са някакви нещо се отделя. Или от носа ми, или от не мога да разберат, ни от стомаха ми, ни от носа ми не мога да разберат какво е това, което пречи. И това са вече втора година, от как е взял от инсулта, само един месец бях добре и веднага усетих, че нещо някой не е доволен, защото Бог покри раните ми, аз бях за рани, бях в много тежко положение. Лекарката за кръсти, като ме видя, вика, това е велико да. Божие чудо, това вика, не може да бъде нормално, вика, само Бог може да направи с нея. Добре. Аз бях умряла направо и го видях, почувствах любовта му. На Исуса се разплаках и казах, че иска да нося това нещо, тая любов, да каже на всички мои брати и сестри. Защото един човек до мен ни казва, тък в тая любов трябва да влезе църквата преди да вземе Исус в голямата любов, от която се плаче, защото той ме разплака там в голямата любов. Но след това, това нещо, което почна и не иска да спира, аз вярвам, че днеска казвам цялото сърце, както благодаря за нея, така ще благодаря за това, той ще го отнеми. Амин. И аз ще славя Господа навсякъде. Амин. Бог да ви благослови, ме прощавайте. Ай, там една бележка изпуста. Изпуста ли? Имам болки в сърцето, подкрепете ме молитва Раиса. Искам да имаме дете, но моята жена Ивета не може да износи плода. Подкрепете ме в молитва, Георги. Ще се молиме за Ивета. Господа я благослови и укрепи. Моят съпруг Щерян от 20 години не желая да работи. Подкрепете ме в молитва, сестра Радка. Господа го вразими това Щерян, да не го мързи и да го освободи от мързела. Подкрепете ме молитва за моята майка, която е алкохоличка, а тя иска ли, Ана, иска ли да бъде освободена от алкохола? Ако не иска, няма да стане. Как да ви подкрепим? Няма да стане. Ще стане така, ако много настояваме, тя ще се разболее и лекарите ще й кажат, ако не спреш да пиеш, ще умреш. Това е път. Ако тя поиска, Бог ще я освободи. Иначе е чародейство. Това е чародейство. Колко пъти говорим? Ако някой не иска да бъде царен, освободен от цигарите, вие пускате тук бележки, няма да стане. Ако искате да бъде царен от алкохола, говорете с него и го питайте. Искаш ли да бъдеш освободен? Ако каже не искам, не може. Ето, аз тук с една момиче, ние се молим и за друго нещо, болно. За тя смърди на никотин. Искаш ли да те освободи Господ от цигарите? О, не, брат Петър. Това ми е единственото удоволствие. Ви не има смисъл да се моля. Това ми е единственото удоволствие. И кое е това удоволствие? Разберете го това. Нема да стане. Нема да стане, ако ние се молиме, ще стане с шамари. Така става. И после, олеле, какво стана? Вие се молихте, па виж какво стана. Това е чародейство. Да, искаме този човек да пуши, оня да не пуши, това, какво е това? Бог е дал свободна воля на хората. Кой каквото иска да пуши, да пие, да прави какво си иска. Обаче последствията следват. Той трябва да знае, че след това пушене
70% от пушачите си заминават с рак на белия дроб. Трябва да му се каже, той трябва да знае. И тогава, като каже, искам, молете се, ние ще се молим и Бог ще подейства. Да се помолим и за Людмила. Людмил, Бог да го доведе до покаяние, сестра Яна. Същата история. Как ще го доведе? С шамари, с ритици. Така ги довежда Господ. Да се помолим и за покаянието на моите родители Филип. Добре, Филипе, ще се молиме за твоите родители, Господ да ги води към покаяние. Но разберете го, ако можеше така, нямаше да има Евангелие, нямаше да има апостоли, нямаше да има благовестители, нямаше. Заставаме един списък, тук един поменик, нареждаме ги, 1000 души, Господи, тоя го доведи до покаяние, и тоя, и тоя, и тоя, и Господ ги довежда до покаяние. Знаете ли как ги довежда? Като друсне земетресението и те ще напълнат църквата. Така ни довежда до покаяние. Като дойде на вода, оле, какво стана? Еми стана. Стана. Отнесени, къщите отнесени. Защо? Ми защо строите къщите си до реката? Пише Библията, мъдрият човек строи къщата си на канара, не до реката. Защото реката винаги може да дойде, да довлече и да отнесе. Разберете ли, ние не искаме, нали, че кажете, че ето той сега не иска да се моли за брат ми, не иска да за жена ми, не иска. Нема смисъл да се моли. Когато човека казва, не иска да се откажа от цигарите, моли се, ако искаш, днеска и нощта си. Нема да става. Бог е дал свободна воля на човека. Това е. Ако той иска и каже, искам, тогава действа. Тогава действа. Иначе няма да подейства. Добре, сега ние ще продължиме. Има също така предложение да завършваме малко по-рано, докато е светло. Защото има сестри, които оплакват, че мъжете им се карат. И закъсняват. Кажи си сестра. Искам да се помолиме за Любо. Нещо става с него. Обажда се на Леля си с нощ и казва, Лелю, чувствам много силно присъствието ви в стаята. Вижда разни неща. А той не слуша рок. Аз го питах. Рап каза. Каква е тая музика? Рап не знае, но рок музика не знае. Казва само желание. От трънта на глок, че е по-висок. Това е и рап, и рок. Кажи. Искам да благодаря на Бога, а знаете, че се изчупи ръката, много се радвам беше. И много му благодаря, защото ми се съборвам да го изпитам. Даже нека да се радвам повече от мен, както да ви я кажа. И да благодаря и на вас, че сте се молили за мен. И слава на Бога. Добре, ще се молим, ама разберете ме, той говорихме с любота и двахата. А, не, тази музика, тя не е. Ние с тази музика прославяме Бога. Ба не мога да прославяте Бога с такава музика. Музика, която е теникиена музика, не мога да прославя Бога. Казвал съм го 100 пъти, ще го повторя. Чуйте го. Отивам на църква на Бачо Киро и хората са отвънка. 6 и 10. И викам, защо бе? Защо ли не ви пускате? Не бе, брат Петре, чакаме да мине хвалението. Защо чакате да мине? Ма не мога да го търпим, вика бе, то ще ни надуе главите. Е, какво е това хваление? Какво е това хваление? Кого хвалите вие? Себе си хвалите. Колко силно мога да крещите? Колко силно мога да топате да блъскате барабани? И какво е това хваление? Така ли иска Господ да се хвали? Така ли да го хвали? От там идва проблем. И Любо е същата, той дойде там. А, не, ние схвалиме Бога така. С китарите и топаните. Абе, момчета, не дейте, ще закъсате. Ще закъсате. Тия топани, тия рок, тия рап и не знам какви си чалги и така нататък. Те прославят друг Бог. Хората казват, изследователи на музиката от Канада, от Съединените щати, от Африка, същата музика, рок, рап музика,
се свири в Африка на магиосническите събрания, където магиосниците призовават Сатана. Само че тук са сложили думи, нали, текста е християнски. Текста е християнски. Брат Христо се моли за тая. И той, нека той да ви каза. Текста е християнски, музиката сатанинска. Това му се даде. Ако искате го вярвайте. Разберете го. Това е истина. Сягайте от тия топани барбани. То се има там и друга цел. Производителите на тия топани, барабани, музики, йоники, те въвеждат тия неща в църквата, за да могат да си продават продукцията по целия свят и да печелят милион. А това, че децата ми, това също е духа на антихриста. Това е също е духа на лъже пророка. С кючеци, с кълченици и сега, нали, и пастири ми срещам, брат Петре, ама ти не знаеш ли, че цар Давид игра? Абе, къде игра? Къде игра, бе, брат? Къде игра цар Давид? В храма ли отиде? И в Светая Светих ли игра? Какво ще му се случи на свещеника, ако влезе в Светая Светих да почне да играе? Ще го издърпат с мъжето оттам. Това ще му се случи. Играе на двора там, че беше победител. Има си място за игри, има си място за всичко. Кажи се. Може ли да се помолим? По-силно. За една моя колежка, в работата е чистачка, през годините много пъти съм и свидетелствала за Господа. И знам, че има отворено сърце, но не е приела Господа. Обаче сега от известно време казаха, че е в болница и разбрах, че има злокачествено образование на стомаха. Намерих и телефона на болницата, казаха, че и всъщност вчера е била операцията. И казах, че предната вечер се бях молила за нея, със сина ми се бяхме молили за нея и после през нощта Бог ме събуди и ми показа едно нещо като мастило, като капне във вода и се разпростира и беше страшно. Обаче в следващия момент то почна да се събира обратно дори и все едно някой го смърт и изчерва. И чух, че Бог ми каза да ви кажа, ако вярвам, че тя наистина ще бъде изцелена. И аз намерих телефона и говорих в болницата, както беше тя. И тя наистина се изпълни с много надежда. Просто и казах да вярва и както има време да премине, да претегли през себе си живота си, да се покая, защото е съгрешила и така. Не съм имала време нито да давам нервния договор, нищо. Но просто усетих, че тая жена беше готова. Много ви моля да я подкрепиме. Соня се казва. На 47-8 години жена е, има 3 деца големи. Просто вярвам, че Бог ще е докосне и ще бъде. Амин. Ами вижте сега да смениме малко програмата, понеже ги прочетахме, казахте нуждите, да се молиме. След това брат Димитър, нали? Нямате нищо против? Не. Кажи, брат Христо. Те е народен за проска на греховете и освободени от гравите, защита от бъдещи гравите. Обади се сестра и Нига, може ми да знаете, гадец, сядаше. Дава се и се видено откровение. Не може да посети църквата, но на сърце да проложи една нужда. Името Петър Гюзелев. Бил в много тежко състояние. На смърт на го да се моля. Викам сега, не знам, го познавам. Има и програма нещо с сега. Петър Гюзелев е рок музикант. И аз сега. Ходи в църква. Блага вест. Блага вест. Добре, той е блага вест, обаче те са... Добре, бе, Панчо, добре, бе. Добре, не ми се карай. Не ми се карай. Брат Христо има дума. Знаеш ли, какво чудо беше? Какви трекари ти беше, какво чудо? Добре, сега... Този човек има нужда от покаяние. Има нужда от покаяние. Той го рекламира там, събира младежите, свири заедно с още един там някакъв. Нали, ние по пътя говорихме, но аз забравих какво са пяли с брат Георги, ако искаш. Кажи какво ти си чул, какво са изпяли там. Кажи го. Не, значи не става дума за Бога. Писам на филма вчера, където ще цикли бяха, нали,
заклевам се в дявола и Бога. Заклевам се в дявола и Бога. И какво е тази песен? Християнска ли? Заклевам се в дявола и в Бога. И тази песен се пее. И какво е това? Хвалим Бога ли? Кого хвалим? Той на времето, той Доган казаше се, ще направя договор с дявола и с Бога и пак ще остана в политиката. И оставаш политиката, а после къде отиваш? Къде отиваш? Сега, ние сме задължени да се молим. Щом се предлага тая нужда? Дюзелев, Петър Дюзелев, рок-музикант. Господи, подари му покаяние и спаси душата му. По-натам, какво може да направи? Ако духа на лъже пророка го използвал да влезе в там блага вест и да пее тия песни и да заразява младежите горкомо. Горкомо, ако съблазниш един да съблазниш, какво казва Исус? Воденичен камък да си върже на врата и да се фърли в огън от Ойдо. Ако съблазниш един от тия, които малките, които вярват в Бог. Ако съблазниш. Нещо да кажа. Значи, той е женен втори път, съпругата му е християнка, тя го е привлякла в църква. Това искам да кажа. Еми хубаво, тя се моли за мъжа си, ние да се помолим и за мъжа й. Няма нищо страшно. Добре, да се изправим. Добре, момент, там има още. Кажи се. Да се помолим за моите деца, те са викторията. Боримира и децата й. Да, едно. Не знаят къде точно къде отидат, какво да учат, да не объркат в пътищата си в живота, Бог да ги подкрепя, да правят избор, да отидат къде да трябва според ми. Димитре, кажи, абе влезте, там има празни столове, там. И тук има празен стол, и тук има празни, и тук има празни, и тук. Финавайте. Да, е там, иде там. Казвай, Димитре. Ми искам да благодаря на Бога, защото и цели и майка ми от болестта кратко, и даха ми към 5 години да боледува. И да се помоля за те, че почвам много да ти не мога да го разобедя. Баща ти. Да. Ми ще се помолим за Атанас да спре с това пиене, ама и той трябва да поиска. Да спре. Ние това говорим. Друга Елия Дигачери. За баща ми Георги, за покаяние. За баща ми Георги, покаяние. Да. За изцеление и покаяние. Покаяние и изцеление. Сестра Мария. Да подложа нужда към сестра Илияна, дето почина скоро баща е. Крум. Та нейната майка си е правила операция на коляното, с които на става. Има си рав ляво възпаление, отново ще я вършат в Пирогов и предложиха да се помолим за нея. И Бог да укрепи вярата. Дай Боже целият дом да се спаси. Нужда. В офиса, където работи, една жена си ми говорила дълго време за Бога, знае, повярвала е. И е вдовица и тя предложи днес, искаше да дойде до тук, но беше болен, настинала ли, не знам, грип ли има. Предложи да се молим за нея, Бог да я изцели. Амин. Това е финансовото и състояние. Според Божията воля, тя е сама, с две деца, вдовица. И още една нужда е Вики, ти ако знаеш, като чисти в Солунска. Нейната свекърва е болница. Така се молим Бог да докосне сърцето, да се обърне към Бога, да повярва. Беше в кома, върна се, да се спаси душата ѝ. Добре. Една сестра също през седмицата си срещнахме там, нейната внучка е болна, детенцето, ухото му тече гной, нали, те лекуват детето 2-годишно, но трябва да говорим истината, нали, нейната внучка се е разделила с мъжа си и сега живее при друг мъж, нали, на как се казва там? Семейни начало. И аз им казвам, ако искате, е това са последствията. Не може, разберете го. А нали вика е законно, сега това е узаконен, такъв закон е, гласуван в Народното събрание. Но той е закон, пред Бога не важи, разберете. Той е за Народното събрание. Обаче за Бога такъв закон не важи. Узаконявайте се,
Нямаме пари, обикновено нямаме пари. 30 лева в съвета, да ви събереме 30 лева, идете и се разпишете и се узаконете. Узаконете се, живеете в грех. И оттам ви идват проблемите на децата и внуците. И не си давате сметка какви последствия може да до 10-то коляно. Специално за идолопоклонство, то е 4-то коляно. До превъводейството до 10-то коляно. Последствия. Не си давате сметка. Но ще се молиме за тия деца. Ще се молиме и за тая душа. Ще се молиме за тия души. Там... Искам да кажа на цялата църква. Аз служих преди един месец. И по-силно да мога да чу. И на 6 февруари катастрофирахме с мотоциклет с жена ми. Тя почина. Тя стои в сега в камерите на Погребалната агенция. Да. Искам да се молим за изцеление, Господе, ти. Милост Господи. За възкресение, да се молим, брат. Как се казва? Ана се казва. Милост Господи. А и тия мотори, това чудо. Друг. Елиза. Кажи, Васил. Да, за Васил, да, за духовното състояние в семейството. Сина ми, който пие алкохол много редовно, казва онзи ден, че не иска да му донесем дреха, защото преди му занесло, писмака ми е изпълни. И заради нея не иска да носи, иначе е съгласен. А и на сестра ми, малката ми сестра, има зет, който служете за нея и дъщеря, има голяма деца, обаче много е работлив, но толкова много трещи поначало, както се оженил, трещи и никой не може да му каже нищо, ни майка му, ни баща. Не знам, дух ли е, демон ли, проклятие ли, и той е получил ни в слава преди 2-3 месеца някъде, 4, и сега се възстановява, обаче въпреки всичко казва, аз ще се умра, и вие жена му, вие и тя да не може да си остави децата, станала една скеля. Да го доведе до покаяние. Еми Господ да я защити, не да я защити, да я опази, а не го да го вразуми Господ. А сега и за пиенето, ако те искат, сега не знам кой какво пие, колко пие. Един вика, аз пия една бира, другия две бири, другия пие много виски. Обаче, ако те не искат да се молиме, ти може да искаш да станат въздържатели. Но това е, пак е пожелание, доброволно. Ако те искат да станат въздържатели, да не пият, ние ще се молим. Ако те не искат, няма да станат. Свободна воля. Свободна воля. Бог е дал свободна воля на човека. Ако настояваме чародейство. Настояваме чародейство. Аз се молих за един мой братовчет, първи братовчет. Те след работа, дърводелец беше, работят дърводелци, пращат един чирак, да им донесе една бутилка сливова и след работата всичко е пияло. И съм го молил. Моля ти се, откажи се от това и да умра, пак ще пия. И да знам, че ще умра, пак ще пия. И какво стана? Получи инфаркт. И се отказва от пия. И му казвам сега, защо трябваше да стигнеш до инфаркта, за да се откажеш от пия? По-рано казваше, че не можеш. А сега как можеш? Мога, вика сега, защото ме е страх да не получа втория инфаркт и да се залежа. От това ме е страх. От това ме е страх. И така става. Нали? Като види, че няма на къде, тогава отказват цигарите, тогава отказва и алкохол. А иначе не може, бъркаме се в личния им живот. Те имат право да се напият. Знаете, там блудния син, дай ми моят дял от това да отида да си поживея. Баща му нищо не каза, даде му от дяла и го спря. Отиде, поживя, разочарова се и се върна обратно. Тогава вече
като се помолим, ще има резултат. Иначе се може. Свободна воля. Иначе пък ще кажем, вие сте терористи, вие ни контролирате. Вас има контролираш дух, карате ме да не пия, да не... И така нататък. Човек, който каже да се молиме за мене да откажа цигарите, да. Да се молиме, да. Но жена му, баба му, дядо му искат. Искат, ама не става. Ще стане, когато той каже, искам. Добре, но ние ще се молиме. Господи, води ги към покаяне. Добре, да се изправим. И за дядо ти се молиме, Господи. Важното е да се спаси душата му, а другото ще дойде. А за моя брат Георги, може ли, че живее в Испания, от един месец не си дига телефона, някакъв испанец се обажа, нищо не разбираме и изчезна. Георги се казва. Георги, къде е Георги? Се молиме Господа се открие, а Георги да се открие на сестра си, Господ да го намери. Господи, слава да бъде на името ти, благодарим ти. Славиме ти и те величаеме, Господи. Благодариме ти, че си ни дал възможност на нас, малките грешни човеци, да идваме при тебе, да заставаме пред небесния престол и да изпросваме благословение за себе си и за нашите ближни. Господи, на тебе се даде Исусе, Сине Давидов, всяка власт на небето и земята. Всички сили небесни, земни и подземни са под Твоя власт и затова ние те молиме да парализираш всяка нечестива сила. Всяка духовна сила, която се противи на Евангелието, която се противи на Библията, да се махне от това събрание и да не пречи нито на молитвите, нито на служението. Моля те, Господи, да действа със сила и власт срещу магьосници, гадатели, еретици и други слуги на духа на Антихриста и други слуги на духа на лъжепророка, които се промъкват и смущават Твоя народ. Моля те, Господи, да освободиш църквата си в България от лъжеучители, от лъжепророци, от гадатели, врачки и други слуги, които служат на духа на Антихриста и на Сатана. Ние те молим и сега да погледнеш милостиво към всички тия нужди, които беха представени тук на това място. Ето тук са описани, Господи, нуждите на тия хора. Разгледай ги по-отделно като писменни молби пред престола в небето, в тронната зала и заповядай от небесата на Твоите ангели да извършат волята Ти. Господи, молиме Ти за тази жена Ана, която се намира там. Господи, починала е при катастрофа. Ние те молиме, Господи, ако е волята Ти, а ние знаеме, че всичко зависи от Теб. И Ти си казал, Исусе, Сине Давидов, Отец ми възкресява мъртви и Сина възкресява, които си иска. И ние те молиме да поискаш и те да бъдат възкресени и тя да бъде възкресена. И нейният приятел и нейният съпруг да бъде утешен, защото ти си утешител, Душе Святи. Сине Давидов, смили се за това семейство. Милостори на тия люди. Господи, ти си същия вчера, днеска и вовеки, слава да бъде на името ти. Алилуя! Слава тебе, Господи! Молиме те за Боремира и нейните момчета, Господи, помилвай ги и благослови ги. Мило за Георги, Господи, и цари го стопи раковите образования. Милост, Господи, за тия човеци, които са на болничните легла. Молиме те за Неджибе, която също е в болницата. Господи, ето ти употребяваш там да занесе благовестието. Моля те, укрепи здравето и цери ръката и цери краката и да си завърне жива и здрава при. Радваме се, че Вили се отказал от хазарта. Ние те молиме и неговия брат да се откаже от хазарта. Господи, помогни му да се откаже от цигара, от хазарта. Молиме те за Атанас, Господи. Освободи го от
духа на алкохола, който го е пленил и го мъчи. Разпърши Васил от духа на алкохола. Молим те за семейството на сестра Цецка, за Васил, за синовете й. Опази ги от изкушенията и съблазните на алкохола. Помилвай ги, вразумявай ги, Господи. Молим те за това момче, Любо вървеше много добре. Ти го изпълваше с сила и власт. Сега обаче той се отклонил, защото счита, че тази рап музика не е толкова лоша. Моля те, Господи, тия, които го отклоняват, да ги отсечеш и да го защитиш и да го опазиш в чистотата и пълнотата на Христовото Евангелие. Слава да бъде името ти, алилуя! Молим те за Елия, щитовидната жлеза, и цари, Господи, и цари цялото й тяло. Всички органи и системи да заработят нормално. Молим те за сестра Ана, Господи, милост за тая душица. Тая добра душица, Господи, ти извърши голямо чудо в нейния живот. Нейният син беше върнат от смърт в живот. Изцери го от цироза, рак на черния дроб. Той е жив и здрав, но майка му сега зле страда от този демон на Паркинсон. Дух на Паркинсона, в името на Исус, напусни тялото на сестра Ани, вън! Вън от тялото не увреждай нервната система, не увреждай мозъка и вражи лукави. Напусни тялото й и ти там, където Бог ти определил място. Господи, сине Давидов, може би тя се страхува или е оплашена от тази приятелка на по-големия или по-малкия син, който живееше с такава жена, и тя се опасяваше, че тази жена е магьосница. Ако нещо е правено срещу сестра Анка, разруши го! Душе магьоснически, да се махаш от сестра Анка и да се върнеш върху главата на магьосницата. В името на Исус, в името на нашия небесен Отец, освободи сестра Анка, заминавай там, където Бог ти определил място. Господи, и цари сестра Анка, доведи я между нас, Господи. Молим те за Кристина, Господи, развържи я, предай вяра. Предай вяра, лукавия я тормози и измъчва. Господи, тя не може да се предаде в ръцете ти, а ти си мощен да я развържи и цари. Дай пълна победа и пълно изцерение. Милост за Мариела, Господи, вразуми я да се опомни, да се свести, Господи, и да спре негодованието срещу родителите си, защото това води към последствия, които не може да се предвидят. Ние те молиме за Николай и Цецка, и цари сестра Цецка, и цари Николай, развържи го. Милост стори над него, Господи. Милост за тия люди, Господи. Молиме те, Господи, за Марко. Майка му плаче денем и нощем пред тебе. Ти знаеш истината. Духа на Антихриста успял да го завладее. Ние те молиме да го срещнеш, да му говориш, да разбере истината, да се оттърси от този нечестивец, който го мами и го лъже. Молиме те, Господи, за Светослав. Молиме те да го развърши и да го освободиш и да му дадеш съвършенен мир и съвършено здраве. Милост за Цветелина и цария, Господи, и цари ставите и костите, и слава тебе. Милост за тази сестра, която след инсулта е получила това заболяване, да може, Господи, слюнчените жлези, носоглътката, всичко да работи нормално, също и цялата стомахна, цялата храносмилателна система в нея да бъде. Молим те и за този певец, Гюзелев, ти го познаваш най-добре, Господи. Ние те молиме, неговата съпруга е християнка и тя вика денем и нощем към тебе. Ето, лекарите са казали, че му остават броени часове. Но това го говорят човеците, то ти можеш да му удължи живота и да му говориш на сън и в нощно видение сега, когато е в това състояние.
съвършено да се покая и да престане да внася тия мерзости и тая рап и рок музика в църквата и да се покае. Господи, подари му спасително покаяние. Слава да бъде на името ти, благодарим ти. Слава тебе, Господи, слава тебе. Милост за твоя народ. Милост за тази душа, която ти си е развързал сега и си е освободил. И тя търси работа и търси да се намери другар в живота. И търси, Господи, да създаде семейство и да стане майка. Ние я благославяме и те молиме и ти да я благословиш и да дойде и да свидетелства, Господи, за това, че ти си много милостив и много жалостив. Милост за брат Антонио и цери синозите му, премахни възпалението. Господи, ние те молим и сега за това, което брат Христо предложи, да се молим за България да бъде опазена и защитена от грабители, от крадци и разбойници, които крадат по узаконен начин, чрез закони, вършат беззакония. Ти ги знаеш до един и ние те молим да ги разкриваш и изобличаваш. Молим те да опазиш България от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения и от други бедствия. Господи, и при тия бедствия, които се случват в България, да няма никакви жертви. Това те молим, Господи, но нека бъде не както ние искаме, а както ти искаш, Господи. Слава да бъде на името ти, благодарим и ти. Слава тебе, Господи, слава тебе. Молим и ти за тия дела, за които ние четеме. Господи, ти си справедлив съдя и те молим и да въздадеш правото на Димитър, правото на Николай. Въздаем, Господи, правото. Ти си справедливия съдя. Сине Давидов, промисли за ония, които са на болничните легла. Милост за сираци, за вдовици. Милост за изоставени деца. Милост, Господи, за сестра Елеонора. Милост за Йонка, Вразумия. Милост за малката Нора, Господи, да бъде волята ти, къде да работи. Милост за Иоанна, къде да живее, в Германия или в България. Нека бъде твоята воля, Господи, тя да познае волята ти. Молим ти за Георги, Господи, намери го къде е, там в Испания, да се обади на сестра си, на близките си. Господи, откри го и намери го, ти знаеш къде е. Ти всичко знаеш, защото си везде с Бог. Слава тебе, благодарим и ти. Благодарим и ти, Господи, и те молим и сега. Исусе, Сине Давидов, ти си дошъл със своя дух на това място, за да изпълниш твоето обещание. И твоите обещания са верни и истински, че където двама и трима са събрани в твоето име. Ти си между нас. И затова те молим и сега, мини, от сърце на сърце, от глава на глава, докосни ни с твоята прободена ръка и некои от твоите рани да изтече сила за изцерение. Молим и ти, Исусе, премахвай главоболия, изцерявай, премахвай главоболия. Молим и ти за това, момиче Йоанна, изцери главата й. Молим и ти, премахвай синузити, възпаление на гърла, премахвай възпаление на трахе и на бели дробове. Молим и ти, изцерявай стомаси, изцерявай, Господи, премахвай гастрити, колити, изцерявай язви, изцерявай панкреаси, изцерявай жлъчки, изцерявай черни дробове, изцерявай бъбреци, Господи Исусе, ти си универсален лекар. Изцерявай кости и стави, изцерявай простати и жлези, изцерявай генитали, изцерявай и освобождавай ромите, вързани от духа на никотина, изцерявай вързани от сексуални бесове, изцерявай, Господи, развързвай алкохолици, изцерявай, развързвай наркомани,
Разбързвай освобождавай насилваните от дявола. Изцерявай, Господи, шизофрени. Изцерявай и други заболявания психически. Господи, милост за Твоя народ. Молиме Те, Господи, и за Петя, и цери съвършенно крака й, и цери съвършенно очите й. Молиме Те, Господи, за Тинка, и цери съвършенно очите й. Помилвай тия душички, Господи, слава Тебе, алилуя. Молиме Те сега за работа, Господи, на тия души, на Ели, на Наташа, на Росица и на други сестри, които са без работа. Ти виждаш всички свободни работни места на това място, в този град, и затова нас учи, Господи, стъпките им към тия места, където ще ги приемат, и дай да намерят благоволение пред работодателите, за да ги приемат на работа, понеже волята ти е да се трудят и да работят. А на работодателите дай, Господи, милостиви и съчувствителни сърца и благослови труда на уния работодатели, които приемат на работа Твой чада. Господи, благослови труда им, благослови бизнеса им, да благоуспяват във всичко, което работят и вършат. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни. Молиме Ти за брат Петър, който е с мултиплена склероза. Моля Те, регенерирай, Господи, нервите по краката му. Поставите и костите и мускулите му. Регенерирай мускулите, възстанови ги, Господи. Сине Давидов, това, което е невъзможно за човеците, за Тебе е възможно, защото за Тебе всичко е възможно. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни. Сега Те молиме, Господи, да чуеш нашите немощни молитви, да ги изпълниш в сила и за ония, които тайно Ти се помолиха сега през това време, в това събрание. Ти, който виждаш на тайно, въздай им наявета, радостта им да бъде пълна. И всички ние сега желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушения, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Ясно победи, Бог Отец, Свещител, Творец на небе и земята, на всичко видимо и невидимо, и победи Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, Който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинно, Бог истинно, роден не за рове, или за същи Исусата, и пред когото всичко е станало, Твойка заради нас човека и заради нашето спасение, слезло в чесата и се въплатило в Духа Света, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас, при Понтия Пилат и страда, и бе погребан, и възкресна в третия ден своето славя, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде се славя, да се държи и мъртви, и царството му ще има край, и никога се дава Господа, живо в ряще,
Отче святи и праведни, благодарим, Татко, че имаме достъп до Твоя благодатен кръсъл чрез Твоят възлюбен Син. И сега ти се моля, Отче, благи в Него, защото Той не е казал, каквото и да искате, в Мое име ще ви бъде. Ние вярваме в Твоето Слово, в Твоето обещание. И ти благодарим, че можем да пристъпваме със страх и трепет пред Твоя благодатен престол и да представим нашите нужди. Представяме тези нужди, че влаги тези дрехи представляват тези люди, които са болни, техните тела са увредени. Ние не знаем причините, но пред Тебе е всичко открито. Но ние знаем и Твоето Слово. Ти ни казваш, че няма праведен човек на земята, който е доживял да не се грешаваш. Но ти ми казваш чрез Твоето Слово, че Твоят възлюбен Син умря за греховете на всеки един човек. Но че в Неговите рани всеки един човек е изцелен. Защото е понесе и наши рани на Господа. И затова сега те се молим, Отче благи, да възбудиш вяра в сърцата на тези люди, че те са изцелени в раните на Господ Исус. Амин. И затова ти се молим, да изпратиш Твоето Слово върху. Ти казваш чрез Словото си. Изпращаш Словото си и то ги изчерява. Изпрати Своето Слово върху тези люди и те да бъдат съвършенно изстрани. Духове лукави и болестни, които причинявате тези страдания. Заповядаме в името на Господ Исус Христос. Напускайте телата. Амин. Напускайте духовете. Амин. Напускайте душите. Амин. Напускайте умовете. Амин. И напускайте техните домове. Амин. И ние слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И вие нямате дял и участие вън врагове. Отивай там, където Бог определил място за вас. Не се връщате ни в Бога. Не обрежете ни да друго душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено здраве за слава на Господа. Амин. Амин. Казвайте, ако има видения. Сестранка, тя тогда огромна силует на зайка на черен. Страшно. Зайкато. И там, където е бутурата на зайка, отвор и се подава някакво човешко лице, като на Батман. Да се молиме дух на страх да бъде изгонен от нея. Амин. Дух на страх е обладал. И оттам трепери тя и тя го усеща, нали? Вижда, че не е добре. Когато каза там за човеците, не възможно, за тебе всичко е възможно. Да. И си така, така виждам един шлосенск и чук, ти знаеш какво значи, това е класическо. Чук, шлосенск. Шлосенск. Е така бивно. Нека не пишеше словото, в един апрел пише, че е словото. Словото е като чук. Чук. И ще, сега ще кажа за тази сестра Емилия, която ми се обади, а докато сега тя ми каза, че имало, аз се казах да се моли за България, че има опасност от земетресение. Тя каза така, дава ми се следното нещо. Ще разтърся земята, за да се събудят духовно сърцата. Ще разтърся земята, за да се събудят духовно сърцата. Това и се дава добре. Аз я спирам. Добре, добре, дадено, но не, не виждам. Така, Петре, за това момиче, дето е с катастрофата. Виждаме, момчето, дето предложи момиче. А, за момичето, за жена му, да, за жена. Значи, виждаме един пистолет седи на земята. Един пистолет на земята стои и след това някого беше взел този пистолет и се прицелваше. Не виждам човек, виждам. Вече е готов пистолета за стрелба.
Какво? Ами ви сега има тук нещо. Или тя, или някои от нейните роднини изговорил клетви. Или са се вързали, както казахме за тия, които са пели за клева все в дявола и Бога, и това може да е причина за това нещастие. Но може и да има пистолет в самия дом. Ние сме свидетели за една сестра от Дупница, беше. Молихме се тука и това ще се избият, тя е болна психически. И аз видях един пистолет. Казах, изхвърлете пистолет и ще се оправи. И тя казва, нашия дом и род никога не е имало пистолет. Но след един месец ми се обади по телефона и каза, брат Петре, намерих пистолета убит. Гресиран, убит в една ватенка и скрит в гредите в мазето. Хвърли го в реката в един вир и сега съм свободен. Има някаква причина, трябва да се махне причина. С този пистолет може да убит невинен човек. И оттам следват катастрофите, и оттам следват последствия. Добре, друго. За сестра Цецка, за дома ни... За сестра Цецка там отзад, виждам един камион товарен и една локва и той в локвата минава там вода, калфа, чи. Пласт. Да. Еми там пиянството на там води. Локва. И за Кристина виждам една муха на гърба на един човек, сега човека не виждам коя, но мухата му лази тук по гърба към врата. Една муха голема. Ами той е дух, който е дразни. Той е малък дух, нека, ама той е дразни и разиграл. Казвам. Така. Да парализираш тук, когато те моли в началото, да парализирани сатанински, бесовски духови и хора, които се занимават. Значи виждам един човек, който държи многоцевно оръжие, ама говорим за 10 цели. Катюша. Многоцевно оръжие и се виждат как върчат гилди. Той гърмат тези цели. Стреля се. За нуждите. Значи Господ стои пред амбона и чете нуждите в дълга бяла роба. За неджибе. Виждам една макара такава като за кладене. Ти един мъж върти с манивелата за макарата. Пади вода. За Елия. Една светеща точка се появи точно на щитовидната жлеза. Силно светеща точка. Господ да действа там. За арка. Когато се моли, нали, че тя се страхува от тази жена, приятелка ли там на нейния син, ли какво се вижда един караконджо, който държи права вила. Значи вилата, нали, е леко закривена. Да. Те сатана го рисуват понякога с такъв инструмент, с който е с четири остри върху. Е, такова нещо държи в една караконджо. Караконджо. Какво е това? Караконджо като тия... Не бе, за кой беше това? Вижте тия костюми и тръпчите с ръчани. Това е караконджо. Така знам аз пък може да греша. Нещо да не се занимават с такива... Окултни работи. Тази жена, която иска да работи и да си създаде семейство, виждам една разорана нива. На нея стои права една възрастна, забрадена жена и се е подпряла на една лопата. Какво е? Ами, тя си е свършила работа, сега трябва да се засее нивата и така нещата да дойде и жътвата. Така, за Петърчо.
Виждам го да кара спортен велосипед, обаче виждам, че върти обратно оборотите. Тоест кара, ама изведнъж почва да върти назад педалите. Те спортните колела са със свободно върти, но върти така губи мощност. Ами, когато човек продължително време е болен, започва да се връща вярата му да ослабва. Господ да се смири и да укрепи вярата. Да, за Отче наш, като се моли, една икона на светия, този, който е погребан там при Руската църква, забравих му име. И отдолу се чете молитвата Отче наш. Написано Отче наш. Отче наш. Друг, има ли нещо? Некой от троя. Брат Димитър, заповядай. Нямайте, само за Петър Гюзенев. За Петър Гюзенев, когато се моли и казва, да, че лекарите му дават няколко дни, просто в ума ми дойде цар Езекия, който лично се помоли, не съпругата на Петър Гюзенев, а който лично се помоли Бог да прибави 15-16. Лично застане и си оправи нещата с Бог. Не сме на батериите са. Да дадем слава на Бога. Продължим нашите размишления, започваме разглеждането на посланието на апостол Павел към ефесяните. Ще прочита само въведението, което дава апостол. Павел, с Божия воля, апостол Исус Христов, до светите и верните в Христа Исуса, които са в Ефес. Благодат и мир да бъде на вас от Бога нашия Отец и от Господ Исус Христос. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който в Христа ни е благословил с всяко духовно благословение в небесни места. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за днешния ден. Благодарим Ти за всичката Твоя благост, милост, за Твоята непрестанна грижа. Благодарим Ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим Ти за Словото, което си ни дал да се получаваме от Него. Молим, Отче благи, Ти да ни разкриваш Словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш и да го вършиме в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Защото Твоето Слово, това е Твоята воля. И ние желаем да вършим Твоята воля, Отче благи. И затова ние се нуждаем от силата на Твоя Святи Дух. И ние се нуждаем от Твоята мъдност, от Твоето ръководство. И затова молим се да ни изпълниш с Духът си, да ни ръководиш и всичко това, което ни е вършим, да бъде за прослава на Твоето име. Най-вече Ти благодарим за Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, който Ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпления. Той умре заради нас на Голгофския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, но Той възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и за любовта вечна. И Ти благодарим, Отче благи, че всяка наша нужда, всеки проблем ни може да представим пред Твоя благодатен престол в името на Твоя възлюбен Син. И Ти благодарим,
ти си благотробен към светите си, че не само слушаш молитвите ни, но ни благославяш и отговаряш според твоята благост, за да се прослави името на твой възлюбен син. И сега ти се молим да благословиш всеки един от нас според твоята благост, според твоята милост, според твоята благодат. Моля ти се да разрешиш проблемите на люди си, да дадеш сила на небожите, да дадеш здраве на болните, да благословиш всеки един от нас и да ни ръководиш духът си, то всичко, което вършим, да бъде за слава на Твоето. Благодарим Ти за всичко. Слава на Името Ти. Амин. Седнете. Апостол Павел отговаря, отпраща своето послание към ефесяните. Някои учени смятат, че то е като окръжно писмо и се отнася и за всички други църкви, които са около Ефес, защото в някои стари преписи липсва именно това в Ефес. За светиите, които са в Ефес, значи не само в Ефес, а се отнася за всички църкви, които са около Ефес и за, разбира се, за ефесяните. Това е градът, в който апостол Павел идва на два пъти. Първият път седи много малко време, но вторият път е към близо 3 години работи в Ефес. В Ефес са работили Акиле Прескиле, работили е там и Аполос. И също според древните предания на църквата, накрая е бил и апостол Йоан. И там е починал в град Ефес. След като е писал своето откровение на остров Патмос, пак се връща в Ефес. Някои смятат, че там е писал своето Евангелие, че когато е бил в Ефес, е писал и тези свои послания. Ефес е прочит град. Един от центровете на Римската империя. Рим, Атина, Александрия и Ефес. Това са четирите големи градове в Римската империя, които са се провеждали също и големи гладиаторски битки. Така че Ефес е подражавал на Рим. В Ефес е прочитет град, прочитет храм на Артемида, гръцката богиня Артемида, на латински език Диана. Същите служителки, които са били в Артемида, в Крит, така наречените жрици, служителки, весталки, същите весталки, служителки са и в Диана. Те обслужват целият храм, но тяхното основно предназначение е в поклонението на Диана, като едно от съставките, или което влиза в поклонението на Диана, поклонниците да блудстват с тях. И вечерта, разбира се, се пускат вече в града в Ефес. И там е, като е прочут храм на Диана Ефеска, което е едно от 7-те чудеса на древността. Храмът е дълъг 130 метра, широк 66 метра. Изкачването по него, той е бил накълн до Ефес, изкачването на него е по стълби, малки стълби по стълбата, а отстрани са тези големи стъпала, които са на брой 127, а всяко едно от тези големи стъпала е по 1 метър и 80 см. Значи, можете си представите на какво възвишение е бил горе храм, господстващ над целият Ефес. Тези камъни са от мрамор. Градът е построен 230 години
преди Христос, но тогава е възстановен фактически, защото по времето, когато е роден Александър Велики, това е 356 година преди Христос, един грък, който искал да остави своето име в историята, го изгаря. Прострат. И затова след това бива възстановен изцяло, но не само възстановен, но и разхубавен. И множеството, което идва да се покване на Диана Ефеска, принасят и много, и така, че неговото съкровище е било с несметни богатства. И именно този храм бива изработван от тези, споменава се тук Димитрий, от Дела на апостолите, и негови също от този еснаф, които са правили копия от злато и сребро храмчета на Диана Ефеска и са ги продавали в Откровение. Христос отправи едно предупреждение към църквата в Ефес, че ако не се покая, ще дигне светилникът. И светилникът е вдигнат. Градът Ефес не съществува. Неговото пристанище в момента е като блато. Не се използва. Има развалини от градът и се изпълнява това, което Христос предупреждава. Ако не се покаеш, ще дигна светилник. И затова добре, като се занимавам в история, да видим какво Бог е казвал и дали се е изпълнявало. Светилникът е дигнат, градът е разрушен. В Евангелията има споменали няколко градове, за които Господ отправя предупреждение. Знаете ли ги тези градове? Капернум. Дова да ще се проводиш. Няма нищо от него. Само разбрани. Другите градове съществуват. Тези, които са били по времето на Христос, ги има, но Капернум го няма. Същото се отнася и за Вицаиде и Хоразин. Няма ги. Защо? Защото Бог е предупредил нещо. И то се изпълнява. Но това не се отнася само за градове. Това се отнася и за хора. Искам да запомните един стих от книгата Притчи, глава 29. Да знае всеки един и да предупреждават и другите. Книгата Притчи, глава 29, първи стих. Ще го прочита точно, да не го парафразирам. Бог предупреждава всеки един. Човек, който често изобличаван, закоравява врата си, внезапно ще се съкручи и то без поправление. Така че онова, което Господ е казал за градовете, казва го и за човеците. Затова внимавайте, предупреждавайте людите, последствията са без поправление, без пари. И така, Господ Апостолът се отправя към своето послание към църквата в Ефес. Включва търговски център, пристанище. Апостолът работи много в този град и след това изпраща своето послание. Посланието се изпраща от Рим, когато апостолът е в затвора в Рим.
Оттам се пишат няколко послания, също посланието към Филипяните, посланието към Филимон, посланието към Колосяните са изпратени и писани от Рим и апостолът ги изпраща. Този куриерът, този, който носи посланията, е Тихик, който е съработник на апостол Павел. Целта на посланието е да утвърди вярващите в истината. Посланието може да се раздели на две части. Първите три глави се занимават с основните учения на вярата. А последните три глави се занимават с практическото приложение на вярата и как вярващите трябва да устояват и да прилагат и подражават вярата на светиите и да изпълняват онова, което Бог ни е дал като наставление. И апостолът се обръща към всички вярващи и към специално към църквата в Ефес и около Ефес и казва своето благодарение. Подчертава, че той е апостол чрез Божията благодат и че той е авторът на това послание. Павел с Божия воля, апостол Исус Христос. С Божия воля, апостол Исус Христос, до светиите и верните в Христос Исус. Църквата в Ефес, според някои историци, се е събирала, не са имали домове, тогава не са имали такива домове, се събирали в отделни домове, семейства, около на 100 места. Но църквата е една в Ефес. Същото нещо си отнася и за София сега. Църквата е една в София. Може да се събират на много места. И някои смятат, че те са църквата и че те са по-добри от другите. Но за Христос църквата е една в София. Може да не ви се нрави, но това е положението. Църквата е в София, може да има и православен, има и католици, има и протестанти от разните наименования, а има и християни, които нямат никакво наименование, а са християни, но църквата е една. И ако апостол Павел би писал едно послание до Софийската църква, щеше да каже до светите в София. Не друго нещо. И точно това прави апостолът в Ефес. До светиите, в които са верни на Христос Исус. И какво пожелава апостолът? Благодат и мир. Двете неща, които са характерни за душевното състояние на всеки вярващ. Благодат и мир от Бога. Тук няма място за страх. Благодат и мир от Бога. Божият мир, казва апостолът на едно място, което никой ум не може да разбере. Този Божий мир ни е даден по благодат от Господ Исус Христос. Знаете ли къде говори Христос със своя мир, с този мир? Посланието към Евангелието от Йоан. Мир ви оставям, моя мир ви давам. Аз не ви давам както светът дава. Да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. Божият мир е изключителен. И ако Божият мир е в сърцата, няма да се смущаваме, няма да се боим. Така казва Христос. А той говори истината. И този Божи мир се дава благодарение, благодата на Господ Исус Христос. И след това апостол отправя благодарение. Към кого? Към Бог Отец.
благодат и мир да бъде на вас от Бог Отец и Господ Исус Христос. Благословен! Някои преводи да се слави. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос. Искам да запомня този стих на Исус. Това е Богът на Библията. Богът, в който ние вярваме. Бог Отец на нашия Господ Исус Христос. Това е определението. Нещата са така свързани, че не могат да се разберат. Не можем да вярваме Бога без да приеме, че Той е Отец на нашия Господ Исус Христос. Не може да казваш, че вярваш в Бога, а не вярваш, че Исус Христос е Негов Син. Бог, Отец на нашия Господ Исус Христос. Това е същността на вярата в Бога. Богът, който ни се открива в Своето Слово. А Библията е Неговото Слово. И Той ни се открива чрез Своето Слово. И тук апостол дава определението на това, което ние вярваме. Бог, Отец на нашия Господ Исус Христос. Защото ако имаме Сина, и е ми Отца, казва Евангелист Йоан в своето послание. Който няма Сина, няма и Отца. Отец и Исус Христос са свързани неразривно. Защо? Христос казва в Йоанна 10 глава 30 стих: Аз и Отец едно сме. Не може да вярваш в Отец, да не вярваш в Исус Христос. Не може да вярваш в Исус Христос, а да не вярваш и в Бог Отец. И те са едно. Така казва Христос. И Духът е в Отца, който го излъчва. И така ние имаме това откровение, което ни се дава в Божието Слово. И затова ние казваме: няма християнска религия. Това е човешка измислица. И имаме християнство, което ни се открива от Божието Слово. И това е разликата. Религията е човешко умопостроение. Човекът си мисли и си представя, че Бог е такъв. И затова има много богове, много богини. Защото много човеки си мислят по различен начин Бога. Преди години, когато ходих в Якоруда, в църквата, там имаше една сестра, която повярва, тя беше от помаците, българка, която наследява това покръстване в като мюсюлманите. И тя казва: сега вместо на Аллах, вика на Исуса, викам, няма такова нещо. Аллах няма нищо общо с Исус Христос. Богът на Библията няма нищо общо с Аллах. Много каза, ама те, бе, ние вярваме в Бога, Аллах е млад Бог. Той е Богът, който си го представя Мухамед, какъв е Бог. Но ние не се представяме Бога. Бог ни се открива, това е разликата. Бог открива какво е Той в това Слово Божие. И затова ние казваме, че Библията е Божие откровение. Бог открива себе си. Какъв е Той? Той се изявява в Своето Слово. И тук казва апостол: Бог Отец на нашия Господ Исус Христос. Ако ни е казано, ни няма да знаем. Библията е Божието откровение. Божието Слово. И Той ни открива. Но Той ни открива и какво сме ние. Никой не ни казва какво сме ние. Някой ни казва, че сме еволюирали животни, но все пак някаква разлика има между животните и човека. А Библията какво ни казва? Какво сме? Божия образ и подобие. Това е човек. Божия образ и подобие. Бог го създаде по своя образ, по своя прилик. Божия образ и подобие. Ние знаем за себе си какви дарове имаме, какви способности имаме, може да ги
действаме чрез тези способности да анализираме нещата, но каква е нашата същност, никой не може да ни каже. А Библията ни казва. Божия образ, Божия подобие. Образът Бог е дух и ние сме дух. Това е нашата същност. Бог е личност и ние сме личност. Това е нашата същност. И Бог ни обдари с много дарове и с много способности и ние ги проявяваме. Но ние знаем, че имаме тези способности. Кой знае? Нашия дух. И той е дух, който ни е вложен от Бога. Той е неговото дихание. И така, Бог открива себе си в своето слово и тук ни се казва, че Исус е син на Бог Отец. Бог Отец на нашия Господ Исус Христос. Това е Богът, в който ни вярваме. В Псалом 46, в Псалом 10 ни се казва какво. Някои, които искат да минат за учени и изявяват, че има духовна същност в този свят, има някаква сила в света и казва, и е тая сила наричаме Бог. Али се чува това нещо от извинение? Ама не ние наричаме Бог, той казва, че е Бог. Не ние го казваме. Именно това е 46 слово, 10 език. Какво казва? Аз съм Бог. Не аз го казвам, но той казва, че е. И затова ние вярваме, че той е Бог. Той казва за себе си. Това е откровението. Не е някаква сила, която ние наричаме, а той казва, че е Бог. И що ме? Значи всички тези прерогативи, всички тези атрибути, които са в духовната същност и са в неговите действия и в неговите изявления, са защото е. Няма повече. Ама дали е така, дали е. Той е Бог. И този Бог е с всички тези прерогативи, които той ги изявява. Че е всемогъщ, че е вездесъщ, че нищо не е възможно, че всичко той върши, защото е Бог. Защото той го казва. И затова апостол казва, Бог Отец на нашия Господ Исус Христос. Той е Бог. И тук ни се казва, че благодарение на Него, на Господ Исус Христос, ние получаваме тези благословения. Който ви е благословил с всяко духовно благословение в небесни места. И става въпрос тук за земята. Това е много, много малко време да имаме тези благословения. В небесни места, в Христос Исус. Именно това нещо апостолът обяснява по-нататък, че като ни се възкреси, тури ни да седим с Него в небесни места. Амин. Имате ли това съзнание в себе си? Или чакате, като умрем ще видим? Защото много люди така смятат. Спасен ли си, като умрем ще видим? То ще бъде много късно. Апостол каза, в небесни места. Ние си имаме определено място. Защо? Но Христос каза, че ни го приготви. Отивам, казва, да ви приготвя място. Това е в небесни места. Духовни благословени небесата. Защо? Защото той ни е изкупил. За това изкупление говори още, знаете ли кой? Спознавате ли Библията? Какво казва Яков, когато благославя своите синове? Ангелът, който ми изкупи. Кога стана това? Спомните ли тая битка, борбата
и потока Явок, когато се връщаше да дойде в земята, която обещана, но той беше един измамник, един лъжец. Ако каза, чакай, Якове, не може така да бъдеш в тази земя. Тази земя е обещана, тя е благословена, а ти не можеш така. Ти си измамник, всичко трябва да се остави. И почна битката, как да го оставим, като цял живот си измамил хората. Ангелът, който ми изкупи. Божият ангел, Господ Исус Христос. Той е, който изкупи човекът от грехът. Неговата благодат и което действа в нашите сърца, за да можем да устояваме. Божията благодат е чрез Христос Исус, но тя се изявява как? Дръговолно. Бог обича да обича човека. Той му показва милост, не по заслуги. Искам още един цик да запомните. Това е от книгата на пророк Михей. Ако не го запомните, поне мястото, което се говори за това, какво Бог това прави. Защо, казва Яков, че ни изкупил. В книгата на пророк Михей Бог говори и изявява именно това, което е вършил и продължава да върши. И тук 18-19 стих, 7 глава, книгата на пророк Михей. Кой е Бог като тебе, който прощава беззаконие и не се взира в престъплението на останалите от наследството си? Не държи гнева си винаги, защото му е угодно да показва милост. Това е наше. Угодно му да показва милост. И знову той ще се смири за нас, ще стъпче беззаконите ни и ти ще хвърли всичките им грехове в морските дълбочини. Това е Богът на Библията. Това е нашият Бог Отец, на нашия Господ Исус Христос. Угодно му да показва милост. И какво правим? Неговата благодат действа в нас и ни открива тайните, които той върши в този свят. Защото ние сме неговото наследство. И това наследство той го изкупил чрез своя възлюбен син. Спомните ли си как завършва апостолът посланието към галатяните? Аз нося стопанските белези на Господ Исус Христос. Кой е този белег? Залогът за нашето спасение. Святия Дух. Така в 8 стих ми се казва, че ние сме изкупени по Божията благодат. А в 14 казва, който е залог за нашето наследство. Получихме всички какво наследство. Къде беше това? Духовни небеса. А залогът, че това наследство е наше, е Святия Дух в нас. Святия Дух в нас. Значи, то е уверението вътре в наше сърце, че ние сме Христови. Святия Дух следва за това. Той е белег. Именно за това. Той светосува. Какво пише апостолът на Римляните? Помните ли? Божият Дух
свидетелства на нашия дух. Какво сме? Че сме Божии синове. Ако сме Божии синове, ние сме наследници ми на това. Всички тези благословения в небесни места, Святия Дух потвърждава всичко това. Така че, нашето гражданство е на небесата. Нашето гражданство е там. Ние имаме определено място в Христос Исус, на небесни места, а залогът за всичко това е Духът, който ни е дал. Именно това въведение прави апостол Павел, за да изясни, че всичко това, което Бог върши в този свят, е предопределено кога? Преди създаването. Така пише тук. Преди създаването. Христос е определен за наш Спасител преди да ни създаде. Така пише в Словото. Апостол Петър в своето първо послание, първа глава, 18 до 19 ни казва, че Бог ни е изкупил от този суетен живот, предаден от бащите ни, чрез Господ Исус Христос, предопределен преди създаването на света, чрез собствената си кръв. Какво става? Аз се занимавам малко с философия и някой път обичаме да мъдруваме, като апостол Павел предупреждава да мъдруваме в писаното слово, да излизаме вънка, но аз мъдрувам вътре в писаното слово. Кога става предопределението и кога е било това нещо? Апостолът каза преди създаването на света. Какво е правено тогава? Някои богослови, които занимават като мене с философия, казват, че Бог преди създаването е мислил собствената си мисъл. И ние от словото виждаме, че преди да започне да е създавано, е обмислено какво да се създаде и как да се създаде и за какво да се създава. Ние откриваме това в словото. Но ние да четем за един разговор, като не е имало човек, а Бог води разговор с кого? За кого казва? На кого казва Бог да създадем човека по наше образ и подобие? Нали не е имало никакъв човек? За кого? Значи, Бог, Отец на нашия Господ Исус Христос, заедно с Святия в трите лица, разменят обща мисъл какво, как да се създаде човекът и какъв да бъде. Да създадем, казва човека, по наша област и подобие. И това е моя интерпретация. Като създадем по наша област и подобие, то ще бъде със свободна воля. И не можем да му командваме какво да мисли и какво да върши. Той сам трябва да изявява себе си, защото иначе няма да е свободната воля. На основата на Божият творчески действие и неговата воля е морална. Бог е свят, изпълнен с любов и всички негови творения трябва свободно да изявяват тези качества без принуждение. Не може да налагаш святост, не може да налагаш любов. Свободно изявление трябва да бъде от твоята воля. И да създадем човека по наша образ и подобие, може да изяви това нещо. Може да не се съгласи с това, което му казваме, защото е свободен, трябва да взима решение. И ако се противопостави, какво ще правим? И моята мисъл е тук, че Христос казва, ако се извърши това нещо, той ще отпадне от Божията благодат, от Божията любов, аз ще понеса неговото наказание. Предопределен преди създанието на света, за да ни изкупи. Това е Господ Исус Христос. И именно тази същност на нещата разгледа тук в това въведение апостол Павел.
предопределени преди създаването на света да му бъдем наследство, изкупено чрез Христос. Преди всичко. Но всичко това Бог го върши по своята воля. Никой не принуждава. Той няма абсолютно нужда от нищо. Святата Троица е така съвършено задоволена вътре в своето общение с любов и свято, че няма абсолютно нужда от нищо, а пък ни създава. Е, това е неговата благода. Иска да общува с човек. И го създава, за да общува заедно. И точно това разглежда апостол. Предопределени за прощаване на греховете ни преди да създаването на всичко, който действа по своята воля, не принудено, но пълен с благодат. И затова каза, благословен да бъде Бог и Отеца нашия Господ Исус Христос, който в Христос ни е обдарил с всяко благословение и в небесни места. Бог да ни благослови. Това е нашия Бог. Чуден, славен, прекрасен. Да. Не е последния ден на месеца, малко повежда. Не е последен въпрос. Да. Каже два. Да. Образ сме, защото сме дух и личност със свободна воля. Така? Не, образът е нашата духовна същност. Да. Приликът е, че ние сме дух, Бог е дух. Бог е дух. А ние сме личности. Едното е неговата същност духовна. Бог е дух и ние сме дух. Нашата същност е духовна, облечена в тяло. Понеже Бог ни е създал и ни повелил видимия свят. И трябва да бъдем във връзка с видимия свят, чрез осезанията. Телото ни опосредства да сме във връзка с материалния този свят. Подобие. Дух. Бог е дух. Подобие, че не можем да бъдем като Него, ама приличаме на Него, така ли? Личности, Бог е личност. Подобието е Бог е дух и ние сме дух. Но и Той е личност и ние сме личност. Ама... С тази разлика, че Бог е дух, Той няма тяло. Но ние имаме тяло, поне сме да влизаме в връзка с този невидим свят, с този видим свят. Тялото ни опосредства да бъдем във връзка с видимия свят. Но ние сме подобно на Бога. Той е дух, нашата същност е дух. Връзката между телото и духът може да го приличим като сцепление между стомана бетон. Бетон, материята от тези инертната материя, баластата, пясъка и стоманата. Връзката между стоманата и бетона, стомано бетон, е сцепление. Същата връзка е между нашия дух и тялото. За да се освободи тялото от духа, тялото трябва да се разруши, т.е. да умре. Ако искаме да извадим метала от бетона, трябва да разрушим бетона. И това е връзката. Втори въпрос. Ние сме личности. И Бог е личност. Какви са тите основни компонента, съставки на чувства? Мисъл, воля и чувства. Бог е личност. Той е премъдър, който познавам от Господа. Но той ме воля творчески. Но той има чувства, емоции. Той мрази греха, обича правдата. И ние сме именно тази личност, която Бог е създал. Но това е съставка на духа. Бог е дух. Христос казва, че духът няма плоти и кости. Той го определи. А Бог е чист дух. Няма плоти и кости. И затова, когато четем в Словото, Бог слиза на нивото на човеците, за да може да го разберем. И това се казва антропологизъм. Уподобяване Бога на човек. А тук човеците не разбират, почват да си представят, че Бог е като човек. Бог вика със собствения си пръст, написа закона, поднема пръсти. Как го пише? Значи, за да можем да разберем ние, че някой тя е писал.
гледах един филм в, на времето, Синайска тъплина, и там един епизод имаше как Бог дава законът и как го пише. Значи режисьора беше разбрал много добре същността. Чува се Божия глас. И светкавицата написва законът. Така пише законът. Защото Мойсей слиза, носи скрижалите, но те са написани. Именно този начин интерпретира режисьора, и аз ми хареса този начин. Смятам, че така е ставало. Значи Бог изговаря словото и то веднага се написва с светкавицата върху камъка. Само такива пиктограми. Вторият въпрос сега. Това е за Алла. Не искам да споря. Аз съм запомнил един турчин, българ, турци го питат. Какво е нещо интервю за християнството и исляма. И той казва, че и ние като християните вярваме, че Бог е създал Адам и Ева. Да. Нали? Така е. И така нататък, и така нататък. Значи, все пак има нещо малко общо, не спорям, не там не спорям. След това, работил съм с такива турци, българи, те ми казват така, че техните хожи са ги получавали, че, което не съм съгласен, но аз го приемам, не спорям всъщност, че разликата между християнството и сляво долу, колкото люспата на лука, тази тъмичката, където виждам двете, което не е реално, нали? Но все пак, така си мисля, че поне ти категорично заявяваш, както е спорен, нали? Че няма нищо общо, ама ето те намират нещо общо между Алла и нашия Бог. Това ли беше? Не. Имаме две църкви в Асеновград. Едната е по-младежка църква, другата по-възрастна. Кои са от мюсюлмани и турци са повярвали. Аз ги питам. Те имат превод на турски език. Там не пише в Библията Аллах. Аллах е не на арабски? Не. Има си специално име, което е за Бог Отец. Турско име. На турски език специално, не за Аллах. Библията няма лак, не се споменава нищо за лак. Бог Отец е специална дума, която както ние, Бог Отец, така си и на турски, такова, но на че говори за лак. Библията няма за лак. Няма такова нещо. Така че това, което го казват, те не го знаят. На турски език има си думи, както се наш Бог Отец. Там няма, не се говори за Библията, няма Аллах. Е тогава кой е Аллах? То си мюсюлманите си казват Аллах. То си Бог Аллах. Арабски, нали? Да, Бог. Но в Библията няма думата Аллах, не се употребява. Аз ги питах нарочно, те ми дадоха Библия на турски. Така че в Корана има много неща, които са писани за Исуса, Иса. И затова те ми казаха, ние работим, вика, с Корана. Те приемат Корана и ние им казваме какво е писал в Корана, какво е писал за Исуса. И там в една сура се казва, че всички в края ще дадат слава на Исуса. В Корана. И това го използвате винаги, аз го използвам. И викам, защо трябва да чакаш в края, като може сега да прославяш Исуса, като го приемеш. Така че, Аллах е Богът на Корана, не на Библията. Буда е Богът на Кришнамурти, там и другите, но не на Библията. Затова ви казах, всичко това, което е вън от Библията, няма нищо общо с Бог Отец. Нашия Господ Исус Христос. Всичко, което е извън Библията, думата Бог извън Библията е празна дума. Всеки един може да си сложи всичко, каквото иска в нея. И затова имаме различни богове. Един си мисли, че Бог е такъв, друг си мисли, че Бог е такъв и казва Бог е такъв, Бог е такъв.
И това е, което много тук в България, не знам на другите как е, много българи вмъкват свои виждане в този светие, в оня светие, подобно както древните, в тая богиня за щастие, оная богиня за любов, другия бог за това. И сега го прехвърля този светие, сега ще частваме свети Валентин, бог на любовта, ние го приказваме, че свети Валентин, покровителство на любовта. Именно това е изместване от същността на Словото Божие. Затова придържаме се точно в това, което Бог казва в Словото. Когато казва Божията десница, какво става? Бог няма нужда от ръката да действа. Той няма нужда от никакви посредствени. Аз мога да върша нещо, ама казвам, нямам инструмент. Бог не се нуждае от инструмент. Не се нуждае от нищо. Неговата воля въздейства направо. Бог каза и стана. Макар Словото каза, Божията десница се въздигна. Как да разберем, че Бог действа, че ние работим чрез десницата? Именно това е така наречения антропологизъм. Бог слиза на нивото на нашите разбирания, да можем да го разберем, но не можем ние да прехвърлим нашите виждани, че каквото ние виждаме, такъв е Бог. Това е казано, че Дом Израилев, мислите, които мисля, за вас са добри, но моите мисли не са като вашите мисли. Така е. Имаш още нещо, когато забравя съм. Това е. Моите мисли не са като вашите мисли. Така. Исаия 55 глава, 7, 8, 9 стих. Това е, което ми казваш. Но аз порано не съм дочал. Но един път проявих родство пред много години, така на Сергия, както Библията изнася от нашите брати и сестри, така те се изнесли порано. И аз отворих капо, отворих и се зачепва. И днес това какво попадна? Да няма за приятел християнин. Вика, ба, как ни гледаме? Вика, това Господ не е дърна да учите. Ако прочета, точно същото. Затова казвам, а ние с не вярваш в какво вярваш? Кой Бог вярваш? Това е същност. Кой Бог вярваш? Защото сега ще има много, а ние сме като вас и ние вярваме. Но в какво вярваш? На кого вярваш? Ние вярваме Бог, Отец на нашия Господ Исус Христос. Нищо друго. В това вярваме ние. Но той не вярва в това нещо. Как ще ни вярва? Е, дама ме наричат герои тогава. Тогава сме герои. Бог, Отецто, нашия Господ Исус Христос, който действа в този свят по решение на своята воля. Никой не го принуждава. Така не казва слово. Бог да ни благослови. Добре, нека да се изправим. Отче Свети и Праведен, благодарим Ти за всичко да Твоя благост, любиш, за това Те не престанна грижа. Благодарим Ти, Отче Благи, че Ти си изпратил Святия Дух, който да ни ръководи, наставлява, назидава, изобличава, за да растем благодата истина. И сега Ти се молим, Отче Благи, да ни ръководиш, докато си през останалите дни на нашия живот, то всичко, което вършим, да бъде за прослава на Твоето име. Благодарим Ти, че Ти си любим Бог, който прощава беззаконие, заръчаваш престъпление, но само чрез вяра в Твоя възлюбен Син. И ни вярваме, Отче Благи, че Исус Христос от Назарет е Твоят възлюбен Син и че Той умря на Голготския кръст за нашите грехове престъпления. Ние Ти се молим в Него да ни ръководиш докато си, да ни даваш мъдрост, да ни пазиш от греха, да посвещаваш умовете ни, да ни даваш знания, както за себе си, така и за самите нас, като отвориш умовете ни, да разбираме Твоето Слово. И четем Твоето Слово, Отче Благи, че Твоят възлюбен Син отвори умовете на учениците да разбират Словото. И затова ни се молим, да отвориш нашите умове, да разбираме Твоето Слово. А онова, което разберем от Твоето Слово, да го прилагаме в нашия живот.
за да внимаваме в и предупреждението, което ни дава Твоят апостол Господ Исусе. Той казва да бъдем не само слушатели, но и изпълнители на Твоето Слово. И това е нашето желание. И затова ни се нуждаем от Твоето ръководство, от Твоята сила, от действието на Святия Си Дух. Благослови всеки един от нас, за да растем, да се усъвършенстваме и нашия живот да бъде едно свидетелство за това, което Ти си извършил във всеки един от нас, че си ни извлекал от тините на греха и си ни поставил в Твоето царство, че светлина на радост, на мир. Благодарим Ти за всичко. Слава ми. Амин. На нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и в целия свят, сега и през вековете на вековете. Амин.